Добър вечер на всички! Събитието днес е на тема криптография за разработчици и то тая част от криптографията, която се ползва най-много от блокчейна. Въпреки, че и тя е толкова голяма, че за един ден само мога да ви напълня главата с термини и неща, които може да сте ги срещали, може и да не сте, може да знаете някакви неща, но едва ли всичко ви е в главата. Ако има такъв, браво! Това е корава работа. Аз това нещо говоря два учебни дни по 8 часа, така че тук съм усмлял много отгоре. Но идеята е да ви запознае с елиптични криви, с елиптик кърв криптографията, да ви оплаша, че квантовия компютър е чупи секунда, за под секунда вали private key, но такъв още не сме виждали. Да ви разкажа за тая крипто абревиатура SECP256K1 или кривата на биткоин, за хеш функции, wallet-и, AES, симетрична криптография, за макове и за цялата история, но накратко локи и деривейшена, екстрактване на ентропия от BIP39 wallet, BIP44 и т.н. И така, колко от вас не са девелопери? Двама, трима, може да ви е коравичко малко. Тук да ви кажа, но така информативно също е полезно. Хората, които са девелопери, запознати ли сте с криптография до някъде? До някъде, добре, супер. Аз на времето, знаете ли какво си мислех, че AES алгоритъмът подаваш парола и текст и той го криптира. Това сега се замислям, че така съм си мислил, ми е много смешно. Оказва, че има още 48 параметъра и докато стигнеш до криптирането, минаваш през 37 алгоритъма и доста неща, за които ще си говорим. Няколко думи за мене, аз едва ли имам нужда да се представям. Знаете, ма, Джаснаков, занимавам се с образование, програмист, бивш, още пиша код. Не чак бивш, абе пиша код, ама не е много продакшън. Стартирал съм няколко академии за обучения, даже по едно време станах PhD, обаче няма блокчейн, защото тогава нямаше, беше изчислителна лингвистика, пишем книги с колеги и сега се подвизавам по прозвището блокчейн експерт, защото така се наложи. Всъщност се занимавам с блокчейн от няма и половин година, а бързичко така, по 10 часа на ден, така и с предишен бекграунд. Понапреднах, иначе съм участник и главен двигател в три големи инициативи. Първата не е чак толкова голяма. Не можа да стане голяма. Голяма беше за... Всъщност трите са най-големите за времето си. Образователни, но няма нужда да се хвалим. Ще поговорим за елиптични криви и криптография, базирана на елиптични криви. Ще ви покажа как изглежда, едни страшни уравнения, едни страшни параметри, едни страшни математици. Правят едни страшни там изчисления и такива неща, но ние разглеждаме приложната част. А приложната част се отнася за това да знаем същината на системата, какво я подаваме, долу-горе какво се случва и какъв е резултатът. Т.е. един блокчейн девелопер трябва да е наясно, че от private key може да извади public key, което е валидно за някои криптосистеми, за някои не. Например, за RSA системата не е така. За системата на елиптичните криви е така. Ще поговорим за концепции и най-накрая малко съвсем конкретно как се подписват транзакциите в Етериума, защото поне за момента, нали, това е най-използваната блокчейн мрежа за девелопмент. Дали EOS, Tron и всичките там NEO и други обещания ще достигнат това, което са обещали, не ми се вярва, с 2 милиарда бюджет трудно се работи. Както е EOS, например. Да. EOS имат хора 2 милиарда кеш и продължават да събират, не знам, може би до 3 милиарда. Само ако инвестират в 1000 стартапа, нали, има 5% успешно, както е нормалното, очаквам да направят нещо голямо. Подобна е ситуацията и с другите, така че очаквайте големи раздвижвания. Истината е, че повечето блокчейн системи ползват криптокърв криптография. Знаете ли защо? Защото е така добре утвърдена, в нея работят много от SSL конекциите към браузъра, SSH сесиите в Linux, които сигурно ползвате ежедневно и така нататък, въпреки че не е само нея. И защото сигнатурите са кратки. И това е голям проблем. Quantum Safe криптография има, работи.
работи, но сигнатурите са по 3 килобайта. И 3 килобайта по 10 000 транзакции на ден или 10 000 на минута, познайте какво става. Трябва да ходим в магазина за хард дискове или да ползваме Storch или някаква друга система. И така ще говорим за криптографски хеш функции. Това предполагам най-познатата ви територия. А без да вликваме в дълбоки те води точно как се шейват и се правят нещата вътре. Ще поговорим за HMAC и ролята му при асиметричната криптография с цел верификация, нали, паролата, която се въвела, е всъщност правилната парола и дали е декриптирана правилно. И накрая ще говорим за волите, за това е наречения JSON UTC формат, който е на Ethereum формат. Т.е. ако пуснете един GetaH или Parity клиент, той държи private key-овете, енкоднати в една така гадост. Ще говорим за BIP39, BIP44 и как, какво има в ония файл, който Matter Wallet сайта вади. Някой ползва ли е Matter Wallet? И като се направиш, нали, wallet и ти вади един JSON файл. Един много грозен, с едни странни съкращения. Е, той е всъщност AES, криптиран private key, който е с padding по PKCS7, с CTR, режим на криптиране с S-Script за Key Derivation или PKD2, сетап и т.н. и т.н. И така, почваме с еретичните криви. Предупреждавам, че ако не разберете, всичко е съвсем нормално, на мен ми трябва няколко дни за зацепа. Първият път, когато ги четох, но с две думи, това е в основата на съвременната блокчейн криптография, която не е Quantum Safe, предупреждавам. Тоест, тя е временно явление в нашия компютър сайенс. Но пък за сметка на това биткоин мрежата и всичките деривативи, като биткоин голд, там лайткоин и т.н. включително и части от там нейроетия системи ползват точно тази криптография. Много са малко тези, които не ползват тази криптография. Едната беше криптографията, която я хакнаха на Йота. Сигурно сте чели. Йота, идиотите, буквално идиотите, гордо мога да кажа, си измислили собствена хеш функция, която се оказва, че е предсказуема. Тоест, можеш да пратиш транзакция от чуж портфел, като направиш хеш колизия. И имаше такъв експлойт, можеха да откраднат всичките там 4 милиарда, които виртуално имаше в тая валута. Не го направиха, защото те се оказаха whitehead хакери. Защо ви разказвам всичко това? Защото ние като блокчейн девелопери носим голяма отговорност и не бива да се отнасяме небрежно към криптографията, защото тук става въпрос за пари, парите не може да ги извадим от блокчейна, защото някой трябва да плати транзакциите и така нататък и така нататък, знаете цялата история. Так, ще започна по-далеко. Публики криптографията е криптография базирана на един частен ключ и публичен ключ, които са математически свързана двойка и концепцията е, че криптираш нещо или го подписваш с частния ключ, отключваш го с публичния ключ. Нещо е такова като картинка. Или наобратно, криптираш с private key, декриптираш с публичния или и в двете посоки става. Но важното е с единия ключ да криптираш, с другия да декриптираш. Те там са, общо взето, в крайна сметка се стига до умножение и деление на числа. Така че нещата са от към сигурност на криптографията се свеждат до проблема за факторизация на големи числа, което сигурно сте го чували. Има 1 милион долара награда, което никой не е взел за разбиване на това, за бърз алгоритъм, който по едно число ми намира, по едно число S намира A и B, така че се равна по B. Факторизация на дълго число. Върху това нещо се базира, само че е направено върху полето ли там, какво се води на еретичните криви. Още се спомням как имах тройка по линейна алгебра. Тогава никой от преподавателите не можа да ми обясни за какво се ползва това. Сега разбрах, много години по-късно, но все още смятам, че това, което съм учил, не беше правилно нещо. Както да е. Да, подписи. Не е смисъл, ако го бяха показали през криптографията и цифровия подпис, мен ще да ми стане интересно и ще го науча. Но това е друга тема. Както имаме криптиране на текст и декриптиране с такива публични частни ключове, по същия начин е цифровия подпис. Предполагам за цифров подпис, всеки така технически грамотен човек знае, че това е някакъв, нали, някакво число, което удостоверява, че този подпис е положен от собственика на даден private key. И за да го верифицираш, ще трябва public key.
Тук веднага на по-мислещите от вас ще им светни, а защо в блокчейна работим с адреси, а не с публични кийове? Нали? И че адреса в блокчейна, Ethereum адреса, не е public key. Това е факт. Така е, той е хеш на публичния key, т.е. от адреса public key не може да намериш. На мен много неща са ми светвали. На един от въпросите, за които ще ви разкажа днес, аз 3 месеца търсих отговор и се оказа, че не е много лесно да намериш техническа информация, а именно как от подписана Ethereum транзакция през адреса можеш да я валидираш, защото се оказва, че има една тайна функция или допълнителни неща извън стандартната криптография, които позволяват по цифровия подпис в Ethereum да извадиш public key. Което означава, че всеки, който праща пари по интернет, си вади public key. Което означава, че ако имаме квантов компютър, си вади и private key. Което означава, че няма пари. Между другото, биткоин имат решение на този въпрос и те казват всеки път, когато харчим парите по един адрес, ги харчим всичките и връщаме реста на нов адрес, за който public key не е разкрит пред никого. Така че биткоин системата е по-сейф по отношение на транзакциите спрямо Ethereum, защото биткоина ползва те наречените UTXO на Spent Transaction Output модел, докато Ethereum ползва просто на този адрес има толкова пари. Account balance. И така, но да се върнем обратно. Има две големи, масово известни, масово използвани системи за public key и криптография. Това са всичките тия системи, които се ползват когато браузвате SSL, абе когато браузвате сайт. Просто казвам, защото всички сайтове са през HTTPS в днешно време, което означава, че имат един цифров сертификат, в който пише на тоя пич му е тоя публичния ключ и да знаеш, че тук дадена институция го издава. Те ползват или RSA криптография с малко по-голям ключ, например 3072 бита, или RSA криптография, която може да е с по-малка дължина, например 256 бита, защото и Elliptic Curve криптографията с по-малък ключ вари по-голям резултат. Е, тук е разписано, твърди са, аз това не мога да докажа математически, но има хора, които са го доказали, че 3072 битов RSA key като криптографска сила, т.е. усилия да го счупим, е равносилен на 256 битов ключ в елиптичните криви. И затова съвременната криптография работи върху елиптични криви. Ще кажете, ама все още ползваме RSA, ами ползваме RSA, защото софтуер е писан при 15 години, нали, преди 20 и още нали, други времена са били. Все още ползваме и Perl, нали, който не е лош език, но някакси нали, не е модерен. Повечето блокчейни ползват елиптични криви, най-вече за цифровия си подпис. Те ползват и други неща, нали, примерно за да извлекат адреса, ползват хеширане, ползват хашмак в уолетите си, ползват AES, за да криптират уолетите си и подобни неща. Но предупреждавам, Elliptic Curve криптографата във всичките и разновидности не е quantum safe. Което просто казано означава, че ако имаме квантов компютър с 1000 и не знам си колко си, да ги наречем 1500 кубита, можем за под секунда да кажем ей ти публичният ключ, извадим и private и вади. Нали, има математическо доказателство, че това нещо работи и за малки кюве има демо програма, която работи на квантов симулатор. За големи кюве нямаме такъв хубав квантов симулатор, та да я пуснем тая програма и да ги извадим тия кюве. Така, и сега влизаме в дълбокото. Elliptic Curve криптографията е public private public key криптосистема, базирана на ненаречената алгебрична структура на елиптичните криви върху крайни полета. Това няма нужда да влизаме в тия неща, но защо се ползва? Ами защото трябва да ви по-малки ключове за по-сигурно защита на информацията, да го наречем, от RSA. RSA сигурно знаете, че е първата масово използвана компютърна криптография. Преди това са ползвали Enigma, фащали са немски подводници, всякакви такива истории от серията на Алан Тюринг сте ги чували сигурно. Така че, ето това е елиптична крива. Кривата, всъщност елиптичната, е едно такова уравнение. Това са всички точки, за които е в сила това нещо. Тоест всички, които съответстват, всички хикс и игре, за които е вярно едно такова уравнение. Конкретен пример, биткоин кривата е y квадрат е равен на хикс на трета плюс 7. Това на английски не мога да кажа, много ми се смятам скоро. Където е A1 е B7. Това е кривата. И само, че има една особеност, че се ползват тези хикс и игре, които са цели числа. А полето, което се ползва, т.е. мисля, това е едно поле,
В смисъл, квадрат. Да го наречем квадрат. Той е много голям. Той е с размер 2 на степен 256 по хигса, толкова точки има, и по игрек. Т.е. има 2 на степен 512 възможни целочислени координати в тая решетка и всички възможни кюве, които ни ползваме, са координати по тая решетка. Всички възможни цифрови подписи, които ни правим, са координати в тая решетка. Само че тая решетка е толкова голяма, че нали, се счита, че надвишава броя атоми в Вселената. Т.е. достатъчно голяма. Въпреки, че колко вселени има и колко атоми има, е също спорен въпрос, в който аз не съм компетентен. И така. Сега, говорихме за елиптични криви, те са нещо такова, но върху те наречените крайни полета, просто казано мод N. Тоест, имаме крива, която кривата е нещо. И като излезе от тук, от долния ъгъл, се прехвърля в горния ляв ъгъл. Нали? Виждали сте този ефект в компютрите, го има много. Нали, не като в билярда тръгне назад, ами процент N, нали така, и като превъртиш масива от дясно, се връща на обратно. Който е решава задача по програмиране, процент N знае за какво се ползва. Като излезеш от дясно масива, да се върнеш от ляво. Нали? Точно този ефект се ползва тук и това са те наречените крайни полета. Ето един пример. Значи това са множество целочислени координати х и y, така че х и y са от 0 до 5. От 0 до 2 на 256 е х, и y е той. Някои от тези, значи тогава уравнението за елиптичната крива става ето това. Ето това ви е уравнението за електрична крива. Y на втора съвпада с x на трета плюс ax плюс b по модул 5. Тоест, като сметнем x на трета плюс ax плюс b и дадем процент p, ще получим и вземем y и го вдигнем на квадрат. Ако се получи съвпадение, то това е точка от кривата. Тоест, това е един валиден публичен ключ в тая криптосистема. Защо ви казвам всичко това и защо троя с толкова излишна математика? Първо, защото е интересно или опитно, но по-важното е, ще видим ефекта на компресия на публичен ключ. Нещо, което ще го срещнете във всякаква литература, свързана с блокчейн, и ще чуете какъв е тоя UI ли беше на български. Така. Тези UI, да. Да. Вижте сега, това е същата крива от преди малко, само че нарисувана с синички точки. И това са тези парченца от кривата, които съвпадат с цели координати. Тоест, кривата е нещо е такова, нали? И на места оцелваме цели точки и само върху тези точки работи нашата криптосистема. Принципно, рядко се оцелват целите точки, па и хикса и игрека са цяло число, но общо взето почти бедоста са на листа. Така че възможните public key-ове и private key-а ще видим какво е, са доста. Това е абсолютно реален случай. Това е кривата Y на втора равна на х на трета плюс 7 по модул 17. Тоест полето тук е 17 на 17. Представете се едно малко по-голямо поле, което е с размер, едно е такова дълго много число, 2 на степен 256. От този ранг, нали? То не е точно. Там се търси просто число и т.н., за да го няма ефекта на прескачане по модул N, да имаме колизии, но това е друга тема. Та, ето това са ви точките. И сега, още няколко неща ще ви измъча. Значи, ако имаме една точка G, тя се нарича генератор. Това в кривата на биткоин е просто едно число, което е сложено като константа. Абсолютно забито. Примерно 2 милиарда 715 и 400 сексилиона, 12 трилиона и не знам си колко и 0,3. Едно число X. Това число съществува операция умножение в това поле. Както когато умножим две int числа, получаваме трето число, което е int. Тук операцията е малко по-различна. Умножаваме точка по число, получаваме нова точка. Хората, които някога са учили алгебра, много лесно ще ме разберат. Просто работим не с числа, а с някакъв друг вид обекти. Това се нарича, мисля, че поле ли беше, не? Имаше там някакви групи полиноми, забравил съм ги. Това май се води поле. Т.е. това е някаква затворена система, където имаме операции. Сега, интересното е, че това умножение е много лесно да го направиш. Може да се направи с логаритмична сложност. Някой говори ли му нещо? Логаритмична сложност. Значи, ако имаме число с 2 на 256 брой, нали, дължина, т.е.
т.е. някакво много голямо число, с 256 операции ние можем да направим това умножение. Т.е. много бързо се умножават такива числа. Така. Обаче обратната операция, нали, резултатът е тази точка 5, това е това някакъв пример, обратната операция обаче е ужасно трудна. Т.е. абсолютно нереалистично е да си мислим, че с днешните алгоритми и компютри, казвам с днешните, защото не знам в бъдеще какво ще стане, можем да разделим P на G. Т.е. може да намерим обратното. Значи, в елиптичните кириви private key е едно число K. Число. То е число. Private key винаги е число. Public key винаги е точка. Т.е. хик запетайка координата. Защо ви казвам всичко това? Защото един ден ще отидете и ще кажете генерай ми Ethereum private key и ще видите, че това е едно число. После ще кажеш дай ми public key и ще излязат две числа и ще чуете кое точно е public key, първото или второто? Отговора и двете. После ще кажеш, абе защо отпред пише 0,3 и нещо не знам си какво, откъде идва това? Това идва от природата на елиптичните криви и от природата на тая система. Защо да занимавам с тая система? Защото с тая система в момента има 300 милиарда, или колко беше биткоина, да не се объркам нещо, пари защитени зад парадигмите на тази криптография. Тоест тя е надежна, тя е утвърдена и въпреки, че е квантово компрометирана по природа. И това се знае много отдавна. Още там има алгоритми на Шорлин, какви бяха, не си изпомням. Така, много бързо може да изчислим P равно K по G с логаритмичен брой стъпки, т.е. при 2 на 256 за 256 стъпки, логаритъм плюс 0,2. И много бавно може да правим обратното, т.е. тук няма много по-умен начин. Най-бързият алгоритъм отнемаше, мисля, че корен квадратен от 2 на 256. Което пак е... Не, това беше май с квантовите. Не си спомням, но не може. Значи, при 128 бита към днешна дата е достатъчно секюр, при 256 бита в квантовата, преди квантовата ера е абсолютно непостижимо близките, нали, десетилетия да при нормални компютъри се чупи това. Кажи. Това умножение трябва да се превъртане. Да, това умножение е превъртане по модул, защото ако умножиш P, то ще се превърти и ще дойде някъде тук. И те между другото са циклични. Тук като е много малко, ако умножаваш, се върнеш на изходна позиция. Което е съвсем логично, защото са крайен брой, нали, в един момент, че са зациклят. И сега въпросът е, как да изберем такива стойности на това уравнение и на това 17, нали? Така че те като се завъртят, да не се окаже, че са 5 точки една след друга. Нали? Разбирате тогава криптографията колко е голяма. Имаш едно поле 2 на 512, нали, възможности, обаче ползваш 5 от тях. Това са уловките и те наречените скрити, как да кажа, криптопроблеми, които може да има една такава система. Затова моят съвет е, освен ако не сте PhD по криптография, не дейте да измисляте сами ваша собствена криптосистема. Аз съм го правил, беше отвратително тъпо, когато бях в 7 клас, всяка буква от един текст я хиксорва с една парола, нали, с друга буква. И това беше толкова трудно за разшифриране, че ако знаеш първата дума от изречението, шифъра пада. А по същия начин IOTA, за малко да им откраднат 5 милиарда, те щяха да откраднат, нали, първите 100 хиляди и след това ще да се разбере какво се случва и ще да се нулира сметката. Нали, разберете, че пари са виртуални. В момента, в който почнат да изчезнат безнаказано, те се нулират. Защото няма актив за тях. Ако имаше злато за тях, ще да е друго. Всеки ще да вземе злато. И така, малко код. Ако инсталираме Pcoin, това е един Python пакет, ползвате ли Python, бе? Аз няма само за дема. Много ми е удобен за дема. Значи, ще поседна направо. Пускам Edder шрифт, надявам се да е Edder и слагам някакъв си Python. Имам Pcoin. И казвам, pip инсталнал съм го. Импортвам разни такива неща. ECDSA, Elliptic Curve, Digital Signature Algorithm, Point крива и точно тая 1707 е точно ето тази матричка си я зареждам, нали, в Python библиотечка. И казвам, сега ще сметнем умножението, показвам ви няколко неща, за да получим това, което иска да ви покажа. Значи, 0G, 0 по някаква точка отива в безкрайност. Ако умножим
точката G, която е на картинката, получаваме 15-13. След това 2-10, 2 по G, 8-3 и така нататък. И виж, кажеш, добре, ама то това много бързо върви. Да, ама това отляво си представете, че 2 на 256. Толкова много пъти, нали, местим точката, местим. Има бърз алгоритъм да ги направим тия 2 на 256 премествания, но няма бърз алгоритъм за обратното. И оттам идва силата на цялата тая криптография. Иначе, ако върнем ето тази картинка, ще видите, че, например, 8.3 е, ето го, по Хикс, 8 по Y3. Това е тая, е тая точка. Абсолютно точна ми е графиката, много съм я смятал и съм я рисувал. Едно към едно. Така, пак казвам, че толкова тясна решетка, само 17 или дори 200 милиарда, нали, по хикс и по игрек, е немислимо проста, нали, и не се ползва в практиката. В практиката се ползват изключително големи такива решетки, върху които точките са достатъчно много, за да считаме, че няма колизия, между другото. Колко от вас знаят, че когато си генерираш нов wallet в биткоин, има шанс да оцелиш някой чужд и ако това се случи, парите са си твоите. Не го ли знаете? В смисъл, така е в момента. Знаете ли, че за SHA-256 към днешна дата не е известна нито една колизия? SHA е нещо, което взема един текст, голям, и го смила до 256 бита. Нали така? При смилането на нещо голямо с 256 бита, може се получи съвпадение, нали така? Нарича се колизия. Към днешна дата такава колизия никой не е успявал да намери. Нито по случайност, нито чрез най-върната математика и суперкомпютри на света. Предполагам, че Бойко Борисов за това иска да строим суперкомпютър, за да пази към съна, нали? Той каза, че тук много ще напредне науката, мамата си трака. Всъщност, може и така да е, но не знам какво ще смятам. За МД5 имаш колизии. Какво? За МД5 има колизии. Има и алгоритъм, при който му даваш един PDF и даваш му публикия и той ти го подписва. Това го има на един сайт, което, нали, разбираш какво значи. Това не просто случайно съм намерил колизия, защото съм имал късмет, защото това може да се случи. Нали? Голям късмет, ама може да се случи. А не, те имат алгоритъм, при който преднамерено могат да направят колизия. Същото е с хеш функцията на Йота, която имаше много странно име, която се оказа, че преднамерено можеш да намериш колизия по поръчка. Един вид с примерно 10 милиарда операции. Така, продължаваме нататък и стигаме до компресия на публичен ключ. Нещо, което се почва абсолютно ежедневно в блокчейна, например в Ethereum мрежата или в Bitcoin мрежата. Всеки път, когато си отвориш wallet-а, ти се дърпа private key, от него се компресира публичния ключ, така нататък. Какво означава това на по-математическо ниво? Ами вижте, тая крива, тя е симетрична. Симетрична спрямо, ето тая хоризонт. Спрямо тая линия. Ай, не съм математик, може да сбъркам нещо, но за мен е това е линия. Ето това е симетрично с това отгоре. Което означава, че ако тук има една точка и тя не е на линията точно, нали? Тя има и симетрично отдолу. Или с други думи, на всеки Y може да има най-много две точки. Не на всеки хикс има точки, на повечето хиксове има, на някой няма, но на един Y може да има 0, 1 или 2 точки. Което какво означава? Че ако имаме координатата по хикс и още един бит 0 или 1, може да възстановим цялата точка. Или с други думи, вместо 512 бита да не е публичният ключ, то е точно 257 бита. Ни повече, ни по-малко. Значи, private key при биткоин е 256 бита, а public key е 257 бита. Колко от вас знаеха това? Да, супер. Въпрос е да си даваме сметка за тези подробности, защото те ги има после в библиотеките. Нали? Най-накрая импортираш нещо и то прави нещо. Хубаво, ако рисуваш JavaScript там с сини точки по екрана, супер, работи ли работи? Ако обаче държиш 1 милиард за портфел, нали, и не знаеш какво пише вътре, и не знаеш какво става вътре, не е добре. Така че моят призив е, хора, замислете се над какво се случва вътре, когато говорим за криптография и пари. Разбира се, зависи каква точно криптография. Нали? Това, че някой ти хакнал личния блок, защото SSL сертификата бил компрометиран, не е страшно.
И така, публичният ключ, аз го обясних, може да се компресира по този начин. Ако имаме х и y, може да кажем, намерим и тая точка, която е на 10-та вертикала и е нечетна. Или е четна. И така от 512 бита става това. Между другото, възстановяването е много грозно, един път го писах. Оказва се, че ще трябва операцията модулен корен квадратен, което е намерим и това число, което като го вдигнем на втора степен, ама процентен, ще даде другото число. Което е шибано, има един алгоритъм, който никой не го е чувал, и аз не го бях чувал, въпреки че много години съм се състезавал по алгоритми по олимпиадите, но тесквоерите може да намерите. Има една Python библиотека, която работи грешно, защото е за Python 2 и на Python 3 не се е портнали. Както е. Сега, стигаме до поредната простотия или трудност. Това, тук вече, ако някой е навлязал и е разбрал всичко, тук е момента нищо да не разберете. Значи, има едни неща, които се наричат домен параметри. Ако някой ден отворите някоя библиотека от сорта на Bouncy Castle, някой чувал ли? Криптобиблиотека в Java, много популярна. Цялата Java, криптографията върви на Bouncy Castle, има и за .NET. Така, ще види, че там има new ECA, domain parameters, fetchery, мамата си трака и се нашипват едни числа дълги и грозни. Това са те наречените параметри на елиптичните криви. И те, понеже са много дълги и грозни, те си имат имена. Значи кривите си имат имена. Например, една от тези криви е тая популярна SegPath 256K1, която се ползва в биткоин криптографията и в Ethereum. В други мрежи се ползват други криви. Тая крива е 256-битова, което означава там, че всъщност ето това е размера на полета. Аз ви казах 2 на 256, не е точно, но нещо от този магнитуд, как се нарича. Кривата е точно тая, биткоинската. Те наречената генераторна точка е някаква координата и така нататък. Откъде четем всичко това? Има спецификация. Тая спецификация е разработена от едни много мастити математици. Имат се даже и мелите тия хора през 2010 година и те са дефинирали няколко криви, например SegPath 192R1 или например кривата SegPath 512R1. Тези криви са изследвани за проблеми. Тоест, дошли са едни математици и са опитвали да ги счупят и не са успели, което не значи, че не може да се счупят, но шансът е нисък, нали, в смисъл. Така, ако вие си измислите ваша крива и си нашибате ваши параметри, може да попаднете в парадигмата на петте точки, където се въртят една през друга и не излизат от това петоточие. И това може да е голям проблем. И конкретно вече какво има в кривите, тук са разни характеристики, т.н. Ето това са всичките параметри. Ими числа. Тези числа в някои библиотеки са забити, т.е. ти казваш на Java, направи ми елиптична крива, със е това има. И то зарежда тия параметри от някъде. Или казваш, направи ми елиптична крива, G точката ми е х, y, това за тета е това, а пък N размера на полето ми е ето това, е това е размера на полето, и така нататък, и така нататък, да не бъда вличам повече в такива неща. Ето в сайта, в официалното, не знам дали официално, в едно от уикетата на биткоин, е обяснено много по-накратко това, за което ви говорих, и конкретните технически параметри. Сега, защо има много криви? Ами, те са безкрайно много, нали? Може си представите колко много различни координати може да хванем. Имат различни свойства, но от тях е бързина. Някои от тези криви имат оптимизация. Някой е ползвал някаква много гадна инструкция за мултимедия на микропроцесора и вместо да работи за 2 секунди, работи за 0,2 секунди. За всеки път 256K1 и ни мега диви математици са написали The Ultimate библиотеката, която е портната на всякъде, има и за JavaScript и за Python, тя е писана на C и работи бързо. Защото когато умножаваш и ние такива числа и ги умножаваш 100 000 пъти, това почва става малко. И всъщност перформанса. Има още една крива, EDA 255-19. Тя е малко по-различна, тя е между другото там от друга степен, която е дори по-бърза от тази. Значи тук имаме и перформанс, но тук така. Край за елиптик кърв криптографията в теоретичната част. Стигаме до това как получаваме Ethereum адрес.
А колко от вас не са ползвали Ethereum през живота си? Не са виждали? Двама, трима? Ами, май няма да имам много време да показвам, но мога много набързо да покажа. Това е нещо, което разглежда блокчейна на Ethereum. Взимаме един блок, нали знаете, блокчейна е поредица от блокове, които са нанизани във веришка и в крайна сметка във всеки блок има какво? Има транзакции. Тези транзакции са подписани. Ето ги транзакциите. Във всяка транзакция имаме хеш. Това е между другото SHA-3 кечак, те е наречени кечак. Така се води. Така, всяка такава транзакция има изпращач и получател. Това е все едно, изпращаме имейл от Пешо към Гошо. Това са адресите. Тези адреси е въпроса как се получават. Значи, когато си направите блокчейн адрес, вие си генерирате private key. От този private key изваждате публичния ключ. От публичния ключ правите малко сметки, едно хеширане и изваждате 256 битов адрес. Към него се добавят често пъти разни чек суми, за да не се обърка, нали? Появяват се още 2-3 цифрички на края или от единия край. И така, при биткоин е малко по-сложно, там има RIPMD от SHA-256, от не знам си какво, BASE-58 енкодното, но в крайна сметка е смилан. Трансформация на ключа с загуба. Тоест, това, което аз твърдя е, че има огромно количество private key-ове, различни, които съответстват на един и същия адрес. И то това е много просто по принципа на пингвините, как се нарича, гълбите, нали? Ако имаме 256 битови адреси, а ключовете са повече битове, нали, тогава ще имаме и съвпадение. Може да се сметне. Сега ще кажете, защо миньорите не минират адресите директно? Ами, защото трудността е по-голяма. Тоест, ако в момента трудността е хикс, то оная трудност, оная е примерно хикс на 150-та степен. Много, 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 много по-трудно е да изчислиш private key по адрес или по public key, отколкото да намериш хеша на споредния блок. С това няма се занимавам. И така, пример за Ethereum private key е ето това. Пример за public key е ето това. Значи, когато умножим това число горе, което искам да ги прочете с думи, аз не мога, като го умножим по тъй наречения G, точката G, G, която е константа, просто е забита. Абсолютно фиксирано върху тая крива всеки път 256K1, ще получим това. Това действие е абсолютно повторяемо, в която и да е библиотеката по сметните, ще получите едно и също нещо. Когато го компресираме, получаваме 257 бита и конкретно етериума, това не е баш съвсем утвърден всеобщ стандарт, слага или 0,2 или 0,3, по някой път слага и други числа, върху които енкодва номера на мрежата. Т.е. в тестнета и в мейннета слага различни числа, но това са подробности. Общо взето всички койни, всички лолети, всички такива, които четат и пишат, създават транзакции, подписват, ползват ето това нещо. Защо? Защото после сигнатурата се оказва, че е много малка. Тя е нещо от сорта на 2 броя 256 битови числа плюс още един бит. След малко съм го изчислил, мисля, че е точно 513 бита. Сигнатурата, което е супер, защото нали си спомняте какъв беше проблема с транзакциите в биткоин. Блока е 1 мегабайт, нали така беше? И като 1 мегабайт и сложиш много транзакции, те не се събират. Нали? Ако са дълги, изобщо няма се събират. Quantum Safe криптографията ползва сигнатури, които са 3 килобайта. И ползва ключове, които също са по 3 килобайта, т.е. тук баяш трябва да изпишем по екрана. Продължаваме напред, значи всъщност да поясня, те ги енкодват в 66 hex digits, когато ги печатат по екрана, иначе е 257 бита. Публичният ключ. Стигаме до Elliptic Curve DSA, всеки път 256K1, Ethereum и така нататък, значи блокчейн адресите са 20 байта, точно фиксирано 20 байта, което означава, нали, 40 hex digits, т.е. 20 байта е какво? 8, 2, колко са различните? В един байт са 256, значи 256 на 20 степен са всички различни адреси. А 2 на 256 са всички различни private key.
И се оказва, че private key-овете са в порядъци повече от адресите. Което значи, че ако измислите private key, първо може да оцелите някой чужд, второ може да не оцелите някой чужд, ама като смелите адреса, да се получи пак някой чужд адрес. В биткоин, в етериум и т.н. се счита, че това е толкова малко вероятно, че е по-вероятно да дойде метеорит да, и да затри цялата земя. Т.е. счита се, че шанса земята да изчезне е много по-голям, отколкото да оцелите на някой друг портфел по случайност. И до сега не се е случило. Така че вероятно са прави. Така, и има тук в EIP-55, това е един стандарт. Тук някои цифрички ги правят главни, за да може да инкорпорират чексума. Тоест, ако сбъркаш една цифра, ще кажа, а това не е валиден адрес. Сещате се, както в ЕГН-то, нали? Последната цифра, там ние ще се смята. Не се спомня така. Така, какво представлява сигнатурата? Сигнатурата в елиптичните криви е две числа. Тия две числа са описани, смятат с една математика, не искам да влизам много надълбоко. Има, между другото, RFC стандарт. Чували сте за RFC? Това са тия публичните стандарти. Примерно стандарта, по който два мейл сървъра се говорят, за да изпратят поща, е описано в RFC 500 и не знам си колко си. Ето, тук е описано как се прави подпис с елиптични криви, конкретния алгоритъм, с детерминистичното, там пресмятане на... Има едно число, което се смята по контента. Не искам да влизам в детайли, въпреки че мога да ги обясня една голяма част от тях. Да минем по-нататък. Малко код пак. Инсталираме библиотеката ETH Keys в Python и какво може да направим? Ми може да отворим този private key. Той е точно този, който ви показах преди малко на слайда. И от него може да извадим public key, просто казваме точка public key. То не е функция, ами е property, реално извиква функция и пресмята публичния ключ, който съответства на това. Как го прави? Умножава това число отгоре, то го обръща в нормален int. Сигурно знаете, че Python работи с колкото си иска дълги числа. Не са int 32 или 64, int безкрайност. Колко памет имаш и процесор. И ето как се компресира публичния ключ. Малко е грозно. Казваш 0, отпред смяташ 0,3 или 0,2. Според това дали Y координатата е четна или не четна и тук отрязваш от 2 до 66 позиция, защото те са ми досметнали. И в крайна сметка получаваш компресирания 66 hex digits публичен ключ. Това е формулата за компресиране на публичен ключ. Припомням, от 512 битово число правим 257 битово число, като първите две цифри обаче, първия бит го слагаме в цял байт, нали, малко така разхитително. И се получава точно, колко беше, 66 ли, нещо такова, хекс диджитс. Накрая, етериум адреса, тук съм ползвал готова функция, за да не ви го смятам, но общо взето съм ви дал и формулата след малко. Добре, да го опуснем ли това да си поиграем малко? Той PowerPoint се изгаври с мене и избяга от страницата, която е. Значи, какво правим? Импортираме тези неща и какво получихме? От този private key, той е ето това, 0x, публичният ключ е това нещо. Виждате, че 128 hex digits, 164 байта, нали така, 2 по 32 байта, т.е. 2 по 256 бита, 512 битово число. Това е хикса и веднага след него Y. Просто не са с запетайки само дадени. Като го компресираш, получаваш ето това нещо. И етериум адреса, който се получава, е ето този. Къде може да го повторите това нещо и да го сметнете? Ами, ако отидете на някакъв калкулатор в интернет, да кажем ето този ми е любимия, и генерирате някакъв етериум адрес, тук се вижда, че всъщност във вашия wallet private key ето това, само че тук съм превключил в режим биткоин. Шамина, къде се избираш, бе? Coin. А, нагоре, ето го. Ethereum. Къде си, бе? Ethereum. Като превключим на Ethereum, виждаме, че private key-а, между другото, той е същия private key, преди малко беше енкоднат по друг стандарт. И излизаше като биткоин, малко по-кратичко, защото ползва повече букви, нали? Това ползва само хеш. Ето от този private key се получава, ето този public key. Забелязвате ли, че отпред има или 0,2 или 0,3? И никога няма 25.
А познайте защо. Защото това е всъщност дали е четна или не четна Y координатата и в дясно е X координатата. От това число тук може да извадиш това. Обратното в тая посока не става. Не можеш да извадиш private key от public key, освен ако нямаш квантов компютър или не знам, не си NSA, нямам идея, те майте няма. Даже. А това как се получава? Ами хешират и взимат последните 20 байта или някаква такава тъпотия беше. Което означава, че колизи има колкото си искаш. Тоест, шанса да оцелиш на някой друг портфел е огромен, ама сравнено с шанса да метеорит да удари земята и да е за 3 е минимален. Някъде го бях чел, бяха го анализирали. Това иска да ви покажа. От тук нататък ще се говорим за цифровия подпис при Ethereum мрежа. Значи там се ползва всеки път 256K едно криптография, точно тази крива и по това RFC са детерминистично се прави една случайна точка и тая случайна точка е първия елемент от резултатния подпис. Ето тази R. Значи, всъщност, първо да тръгнем от там, какво е цифров подпис. Давам едно съобщение, давам си private key и получавам едно число. Това е цифров подпис. Операцията подписване от някакъв текст, прямо PDF, един нотариален акт, давам си моя public key, случва се някакви изчисления, нали? И излиза едно число. От това число те не могат ми отгаднат private key. Но имайки документа, имайки това число, те могат да проверят, че аз съм го подписал. Не аз, а този, който държи private key, съответстващ на даден блокчейн адрес. Или с други думи, ако се върнем ето тук в Ethereum транзакциите, тая транзакция има подпис. Той тук не е показан, точно тук, но тази транзакция е изпратена от ето този адрес и може да се провери дали ето този собственика на ето този адрес, човека или там машината, която знае private key, от който е получено това нещо, е направил подпис върху тая транзакция или не. Нали, точно Ethereum мрежата и той Explorer не го показва в чист вид. По-скоро той Explorer не го показва в чист вид, но това е така. И всъщност една сигнатура в Ethereum е ето това, RSV. Така, R е всъщност X координатата на тая случайна точка, която между другото се прави от хеша на документа. Плюс малко допълнително. Мисля, че е шмак. Така, RS, V и така нататък и се получава 130 цифрички и това е сигнатурата. Значи, тук е ключовия момент, за който ви казах, че 3 месеца съм се мъчил и съм питал разни хора как точно работи, е въпроса, как като имаме подписана транзакция и един адрес, разбираме, че този адрес е собственик на транзакция. Защото за да проверим един цифров подпис, не трябва public key. Имайки документ, имайки public key, може да видим дали private key подписа, т.е. дали подписа е създаден с това public key. Така работи цифровия подпис. Т.е. когато подписвате транзакция за да теглите пари през електронното си банкиране, се случват същите неща. Сега малко да отворя една скоба. Колко от вас ползват електронно банкиране? Значи, на ясности. Дават ви една чушка, нали? Една чушка, най-честия случай, в която какво има? Private key. Онова дългото число. То е по начин вкарано в тая чушка, че не може да излезе от нея. Или поне такова е твърдението на производителя. Ако почнеш да я отваряш тая чушка, тя се чупи, едно балонче с киселина се разлива и кия изчезва. Нали? Така твърдят. Сега дали наистина го правят, не знам. Нали? Това нещо се нарича смарт карта, wallet и т.н. много термини. Така, какво може да прави тая чушка, където пъхаш в USB-то? Пак кам, при някои системи, има други системи, където въвеждаш кодове и т.н. Нали? Тя прави подпис. Това прави. Така, банката има вашия public key, защото тя ви е дала чушката, нали така? Вие подписвате документа. Аз нареждам на Гошо 500 лева, слагам подпис, той е подпис отива в банката, заедно с нареждането, банката ви казва, на Наков public key му е това, я чакай да проверя подписа, проверявам, това е Наков. Или поне е някой, който има кия на Наков. Нали, може и да не е Наков. Това е начинът, по който работи от днешно време банковата система и тя е толкова сигурна, колкото е сигурна криптографията на елиптичните криви и алгоритъма за цифров подпис ECDSA, който квантовия компютър ще го чупи. Между другото, квантовия компютър не е пълен дизастър. Банките много бързо ще минат на квантум сейф сигнатури в момента, в който приближим момента, нали, да
Това не е проблем. Просто сменя. Сменя се една библиотека. Общо взето. Един DLL файл се реплейсва и се попълва. Така. Та в крайна сметка демонстрирам как се получава цифров подпис. Между другото, цифровия подпис е може би най-съществената част от днеска. Значи имаме ключа. От този ключ с private key може да подпишем съобщение. Значи за да извършим подпис не трябва две неща. Съобщение, документ. Примерно Пешо превежда на Гоша 100 лева. Това е едното и второто е ключа. Тези две неща, ако ги имаме, може да получим подписа. Подписа е тези три числа. VRS, които обикновено се долепят едно до друго и излиза едно дълго хекс нещо. И това е, нали, може да сте виждали бинарна транзакция, значи Ethereum Hex Transaction Example. Дали ще намеря бързичко, не съм сигурен, но иска да ви покажа, че в крайна сметка транзакцията е го private key-а. Тук е в някаква случайна. Ето това е public key-а за този private key. Вижте ли, същите тия неща обяснени, но много по-накратко. Това е адреса, който излиза от този public key. Ето тук има обяснение кое как се случва. Ето го адреса, виждате ли? Хешираме public key-а и изваждаме последните 20 байта. И тия ги махаме. Познайте па дали няма съвпадения на, нали, при този процес. Хората разчитат, че шансът е толкова нисък, че, нали, метеорита да удари жнията и да изчезне е по-голям. И до сега, между другото, никой не се... Иска да ви покажа какво представлява в крайна сметка транзакцията. Това е подпис. Виждате ли? Същите неща, които аз ви разказвах, но тук някак си се ги организирали по-красиво. И в крайна сметка една транзакция е едни числа. Това не е транзакцията, това е транзакшън на едито. Хеша на транзакцията, който не е уникален, ама е толкова малък шанса да има две еднакви транзакции, че го считат за уникален. Ето това е транзакцията. А всъщност това ли е? Да. А не, това е импута на транзакцията. Това е аутпута и тук ще ви изложа. Тук вече почна да става сложно дори и за мене. Трябва да го разгадая, но в крайна сметка една транзакция е данните и след тях долепен подпис. Всъщност ви, когато плащате пари в вашата банка, какво слагате? Един XML или JSON, който пише Пешо на тая дата е платил тези пари към този IBAN. Нали? Това е. Мани блокчейна, в нормалните банки. Същото. И има отзад един подпис. Той подпис е направен с твоята чушка, с един private key, който дори тази банка, която ти го предоставила чушката, го няма. Това е security изискване. Както когато ви издадат кредитна карта, тези, които ви я издават, е гарантирано, че не могат, няма начин да го имат той key. Ако са спазили процедурите. Сега, ако са отпечатали лището и са го залепили след това, нали, това е друга тема. Добре, много се отклоних. Иска да ви покажа отново ето това нещо и да видите какво се получава. Ще набия малко празно. Така, имаме private key, отпечатваме. Подписваме съобщението message for signing и получаваме ето тази сигнатура. Това нещо може да го проверим. Знаете ли къде може да го проверим? Ето тук. В Etherscan Verify Signature. Само че тук трябва да сложим адреса. Трябва да сложим хеша, който сметнахме. Виждате ли го? 06 завършва на 401. Между другото, това е много лесен начин да откраднеш пари. Правиш началото и края еднакви. Хората средата не го гледат, защото не могат. Просто не са компютри. И си готов. Message for signing и той казва валидно. Сменяме една... Кури, ако сменя една буква, ще ми кажа, че е невалидно. Тоест, имайки адреса, имайки текста, Пешо плаща на Гошо хикс лева, имайки... Тук пише signature hash, тия са неграмотни, това не е хеш. Не е хеш, просто сбъркали думата. Това е просто сигнатура. Това са трите тези числа. Ето тези 01, след това е това, след това е S. И може да видим, че завършва на 3D4 тази сигнатура. 3D4 и най-накрая 01, това е вето. Това е... Ето това. Това има в една Ethereum сигнатура. Това има и в една Bitcoin сигнатура. И затова смятам, че е съществено.
и надявам се да ви е станал ясен механизъма за детайлите и да не сте напълно наясно, нали? Сега поне знаете, че public key са две числа, които могат да се направят на едно, чрез компресия и така нататък, и така нататък. Още един пример, подписване, това е проверка на сигнатура. Значи имаме съобщението, имаме сайнера, имаме сигнатурата и когато от тези три неща, от съобщението, от сигнатурата и от подписвача може да извадим публичния ключ на автора на този цифров подпис. Това не е стандартна операция, но Ethereum и Bitcoin я правят. В смисъл, чистата сигнатура е две числа, без това V, третото, и от нея не можеш да извадиш публики. А всъщност те са само два варианта, 0 или 1, тъй че му е проще двата, но те за всеки случай го пазят. И в крайна сметка, можеш, ако имаш една подписана транзакция в Ethereum, можеш да я пуснеш в някакъв алгоритъм и той ти извади адреса на подписвача. И всъщност една транзакция е валидна тогава, когато в ROM адреса, който пише вътре в транзакцията, съответства на цифровия подпис. Нали така, ако се върнем ето тук в Etherscan, той я твърди, че е пратил тая транзакция. Някъде отдолу той пак не го показва, нали? Или може би, не излизаха ли някъде, да не би тук Transaction Visualizer. Вау, това е друго, нали? Не, това се опитва да проследи кой на кого какво платил. Искат да видя Roll Transaction. Ето е транзакцията. Тази транзакция пише Пешо плаща на Гошо толкова пари, освен това има цифров подпис вътре. От това нещо може да изкарате public key, от public key може да изкарате адреса и да видите дали адреса ето този. Ако е той, значи транзакцията е истинска, направена от някой, който знае private key, стоящ за този адрес. Ако не, направена от някой фалшификатор и съответно всички нодове ще е reject. Така работи. Също ще стане и в банката. Нали? Ако е фалшив подписа, няма да мине. Кажи. Нали, се разбрахме, че към някакви публични адреса може да съответства един и същ. Тоест, някакви публични ключи може да съответства един и същ адрес. Абсолютно вярно, да. И тогава, като обърнем на обратно адреса, който всичките... Не можем... всичките. Тоест, аз мога да имам няколко различни private key-а и с който от тях да подпиша, транзакцията ще се валидира успешно. Стига да съответстват на един и същи адрес. Това ли ти беше въпросът? С който от тях? Сега едно, представете си, имам три ключа за вратата вкъщи. И трите работят. Различни са, но и трите работят. В смисъл има такива врати. Така, какво иска да ви покажа? Ами ето го подписвача и сигнатурата излезе вярна. Ако променим една буква ето тук, променим и тук това А1 да стане Б1, т.е. сменяме, подправяме подписа, нали? И сега ще излезе, че сигнатурата... Аз не го копирах ли, бе? Копи казвам. Може би не съм успял копирам. Пере, лош човек. Пак. Сигнатурата е тру. Аз нали промених нещо, бе? Какво съм направил? 55 слагам. Почвам вече да се чуря какво става. Ако сигнатурата е грешна, тя няма съответства на това съобщение. Какво направих, бе? Нещо съм сбъркал, обаче... Ама вижте тук е... Не, бе, вижте какво стана, бе. То гръмна, че сигнатурата е грешна и в паметта има старата променлива от преди малко. Сващате ли? То гръмна. След exception, нали, не търси. Тоест, тук трябва да я върна тая сигнатура. Ще сменя нещо друго. Ще сменя адреса. Няма да е 65, ще е 85. И ще видите, че вече няма да се валидира. Не ми се губи цяла вечер, че имам още много. Сигнатура фолс. Това иска да ви покажа по отношение на цифровите подписи. И така... Няма правим почивка, че няма да стигна на 2 часа. Продължаваме напред. Хеш функциите, това е най-лесната част за днеска, знаете долу-горе как работи. Хеш функцията взима един текст, мели го, общо взето какво прави, върти го нещо, случи го, размества битовете, прави един хиксор и сплюва един резултат. Долепя този резултат до текста и прави същото. И така много пъти. И накрая изважда последните 256 байта, които излизат.
Повечето хеш алгоритми правят нещо такова, сега не е баш така. Имат вътре едни константи. Между другото, те също имат константи. SHA-256 също има едни числа, точно както SECP-256K1. И някои криптографи твърдят, че тия числа така добре са подбрани, че някои хорица с по-дълбоко знание от нашето могат да генерират колизии. Сега, какво е интересното за криптографските хеш функции? Има много хеш функции, но някои от тях са годни за криптографски изчисления. За тях е валидно, че почти няма колизии. Разбира се, колизии има много, очевидно. Нали, ако мериш нещо голямо в нещо малко, то някой път ще има съвпадение. Това е абсолютно очевидно. Но практически, при повечето съвременни хеш функции, колизии не са известни. Тоест, никой нито е изчислявал колизия с някакви алгоритми, логика, математика, нито пък по случайно му се е случило, че блок, хеша на блока на хард диска е на единия, на пешо и на кошо са съвпаднали и в Amazon S3 е гръмнал бъкет. Защото и там ползват хеша. Какво си мислите? Така, да, има много хеш функции, те са еднопосочни. Тоест, практически е невъзможно, тук вече дори и на квантов компютър, да върнеш хеш функция. Тоест, да върнеш оригиналното съобщение, което е очевидно, защото той има много загуба. Нали? Задачата може и да е друга. Върни друго съобщение, може да не е оригиналното, което като го хеширам, ще получи нещо. Значи, човека, който извади две числа или две думички, които като са хешираш, ще получи едно и също с SHA-256, ще стане много сериозно световно известен. Ма много, много, много сериозно световно известен, защото ще постави под въпрос всичките биткоини на планетата. И това ще е интересен момент. Не казвам, че ще ги хакне, но това ще е една стъпка в тая посока. Нали? Защото биткоин работи върху SHA-256 хешовете, за които се счита, че няма алгоритъм в обратната посока. Нали? Тоест, практически не е смислено да се мъчиш да ги инвертиш тия функции, освен ако не са малко битове. MD5, къв му е проблема, ми то колко бита беше? 50... не си спомням, но малко битове. 56 бита май беше и тия 56 бита с хубав компютър си ги извърташ, като стоите гледа. С малко оптимизиран алгоритъм, с малко хардуер, такъв миньорско оборудване, става. Така, та в крайна сметка, толкова малък шанс да ударим колизия, че се счита, че жемята да изчезне, шансът е по-голям, затова, не, затова считаме, че просто няма колизия, което не е вярно, но е така. Примерно цялата IPFS система счита, че няма колизии. Блокчейн мрежите считат, че няма колизии. Нодовете, ако срещнат две транзакции с еднакъв хеш, те ще се побъркат. Те ще кажат коя от двете е истинска. Някои нодове могат да си мислят, че едната, други другата. Ще имат еднакъв хеш и се считат за еднакъв. И така нататък, така нататък. Сега, има стари хеш алгоритми, не ги ползвайте. Краткото послание, MD5, SHA-0, SHA-1. MD5 е изчупено, значи има. Може да потърсите в интернет, подаваш PDF, подаваш пабликия и онова ти прави валиден подпис. Как? Ами, хапвате. Слабост в криптографията. Посланието е никога не давайте, не измисляйте ваш хеш, защото може да боли. Йота с пасиха, йота хеш, колижън, може да потърсите и да видите, нали, примерно тая статия обяснява тия мъдреци какво са направили и как са сложили ни 5 милиарда по начин, по който без да знаеш правилки, може да направиш валиден цифров подпис. Това е много. Тоест, може ли някой, който не ви знае паролата за банкирането, да направи валидна транзакция, която подписа е идеален? Ваше. Нали? Това е малко като може ли един нотариус да ви подпише? Нали? Това е по-лесно в физическия свят. Така, SHA-2 се счита все още са стабилни, все още са надежни. SHA-256 надежно е, но се счита, че SHA-3 третото поколение са по-добри, те са по-късно измислени и те наречени е кичак. Така се ще. Това е SHA-256 се ползва в биткоин, а SHA-3 е наречения кичак-256. Кичак е между другото SHA-3 с променени константи. Защото се счита, че може тия, които са ги измислили, да са сложни едни числа, дето са внимателно подбрани. Така че да чупят някакви... да има нещо скрито. Нали? Бекдор в хеш функцията. Затова говоря. И RipeMD-то все още не е изчупено, но се твърди, че скоро ще бъде изчупено, защото 160 бита не са чак толкова много за, нали, хубава ферма от миньори, от задружни миньори. Така да го кажем. Разбирай полузакопане.
Така. Блейк са друго поколение функции, те са с силата на шатри, но не се ползват толкова масово, защото са по-бавни. Просто отнема повече процесор на време да се сметна, иначе като security са подобни. И така, към април 2018 заето тези функции няма известни колизии. Тоест всеки от вас, който намери думичката Пешо и думичката Гошо, да кажем, като ги хешира да се получи едно и също, ще стане много сериозно световно известно. Значи ще пишат всички биткоин портали и сайтове по света за това нещо. Няма такъв случай, което не означава, че не може да се случи. Може. Късмет, нали? Какъв е шанса от 68 цифри подред, аз и ти да кажем еднакви. Всъщност, ако съберем едни хора да ги казват тия цифри, колизия много бързо ще между другото открие, затова никога не се препоръчва хората да измислят private key. Това е много лоша практика. Те си мислят, че... Тоест ти кажеш 20 числа и мислиш, че са случайни, обаче един добър психолог може да ти ги отгадне къстойта гледай. Нали? Изобщо не са случайни. Нали? Тоест вероятността за всеки един key не е една. Там докато при случайните. Както е, там. Това е по последни научни публикации, съм доровил. Значи шанса да разбиеш SHA-256 на нормален компютър трябва ти 2 на 128 степен операция. Защото най-бързия алгоритъм е корен квадратен от числото като брой стъпки. Нали? Като коренуваш 2 на 256, получаваш 2 на 128. Така, при квантовите компютри, при SHA-3, какво беше? При RIPMD-то е 2 на 80, т.е. числото върху 2, квантовия компютър прави числото върху 3. Т.е. тук не помага много. Или с други думи, квантовите компютри не чупят хеш. Казано в едно изречение. Квантовите компютри чупят елиптични криви, но не чупят хешовете. Просто е така. Или поне по последни научни публикации. Така че 512 битов хеш за всеки случай ще те държи Quantum Safe не знам колко години. Вероятно, този живот няма разбере. Така. Как се ползват хеш функции? Еми, това няма ми го пуска. Дърпваме някаква библиотека и викам, нам, милай, сега има много особености, нали, как подаваме данните, ако той е текст с какво го кодираме, ама UTF-8 ли, ама Big Endian, ама и т.н. Точно къв падинг и т.н. Но в крайна сметка, калкулатори за хеш има много, да не губим времето. Искам да ви обърна внимание на неща, които вероятно не сте ползвали, защото се ползват по-рядко. Те наречените макове, Message Authentication Key-ове и H-макове и Key Derivation алгоритми. Защо ви трябват те? Това е другата част, която не е толкова директно свързана с чейна. Тя е свързана обаче много повече с wallet-ите. Тоест това, което държи криптиране вашите key-ове по някакви чушки, и такива девайси и така нататък. Така, какво е хешмак? Ами хеш-бейст Message Authentication Code. Това е грубо казано една формула, в която даваш един ключ, даваш едно съобщение, даваш една функция, например SHA-256 и това изплюва едно число. Всеки път, когато подадеш еднакви входни параметри, излиза еднакво число. Тоест има поведение на хеш, нали така? Хеша, колкото пъти хешираш Гошо, излиза се едно и също. Но ако смениш Гошо да е Гошо 2, ще излезе тотално различно. При хашмака имаш ключ плюс месеч и някой ще каже, ма защо ми е това? Не мога да сложа Пешо, вертикална черта и ключа и да го хеширам, нали така? Всъщност хашмака не прави нещо такова, само че по по-умен начин, защото това, което... Тоест да съединиш съобщение, второ съобщение да хешираш цялото, не е сейф от криптографска гледна точка. Обяснението е дълго, има атаки и т.н. чупи се. Тоест мога да го поправя това нещо. И затова, те какво прави този хашмак? Взима нещото, прави разни падинги, разни неща, върти го и много пъти там повтаря и в крайна сметка изважда един ключ. Защо се ползва това? Ами за автентикация. Ще ви покажа най-накрая пример, защото е по-трудно да се обясни, отколкото да се покаже. Хашмака всъщност, просто казано, ако имате един zip, той е криптиран с парола. Zip файл с парола или PDF с парола, Word с парола. За да разбере Word-а дали вашата парола е вярна, ползва хашмак. Защо? Защото той взима съобщението, взима вашия ключ, долепя ги, извлича хашмак и излиза едно число. Това число за нищо не ви служи, освен да разберете дали паролата е вярна. Тоест по него не може да върнете оригиналния Word документ. Нали?
Няма как от 128 бита да върнеш един Word 5 мегабайта. Затова се ползва хашмарк. И ще ви го демонстрирам след малко. Така, key derivation функция. Всеки от вас, който си мисля, че криптирането на wallet, на hard disk, на zip и т.н. става с парола, греши. Криптирането в компютърната криптография става с ключ. Прави се с число, а не с парола. Паролата е текст, от който може да бъде извлечен ключ. Ключът е с определен размер. Например, ако ползваме 128-битов шифър, както ползва Ethereum wallet-ите, тогава ни от паролата пеша 1-2-3 извличаме 128 бита. Въпросът е как? Най-простият начин хеширам. Да, но това не е добра идея, ще ви обясня защо. Значи, ползват се тъй наречените key derivation функции. Тези функции са такива, че взимат една парола и изкарват ключ. Така. Номер е обаче, че тези функции трябва да са бавни, тежки, упорити и трудни за изпълнение. Защо? Защото иначе, ако някой ми попадне, ако някой ми вземе един zip файл криптиран, какво ще направи? Ще пробва A, B, C, след това ще пробва A, B, A, C и т.н. Нали така? И въпросът е колко бързо може да ги пробва. Тоест, атаките върху криптиран wallet са толкова устойчиви, колкото е устойчива тази key derivation функция. Или с други думи, нали, знаете, за dictionary атака всеки е чувал. Пробвам всички имена на столици, имена на градове, пробвам името на човека, пробвам името на сина му и нали, по филмите от третия път, максимум от цялото. Нали, по-упоритите хакери от, нали, от петия път. А, истината е, че ако имате корала key derivation функция, вие не можете да го правите това бързо. Представете се, ако отнема една секунда да провериш дали паролата беше вярна. Пробваш Гошо още една секунда. Пробваш Киро още една секунда. И човека е сложил 26 букви. Ще кратнеш друг път, нали? Това е номер. Значи за какво говорим и защо е тази key derivation функция? Защото някой може да ви пребара хард диск, нали така? И на него има ваша key. Много електронни банкирания така работят, нали? Искат само една парола. Сещате ли си? Някой ползвал ли? Аз съм ползвал такова. Нали, по-умните са вече с hardware IP, с кодове, two-factor автентикация, т.н. Да. Има различни алгоритми за key derivation. Някои от тях са по-умни, някои от тях са по-лоши. Пример за лош алгоритъм. SHA-256 от паролата. Това принципно работи, ще ми свърши работа, но не е secure. Защо не е secure? Защото ако някой вземе хеша, може да го ревърне. Пример. Преди много години, аз бях намерил, няма ви кажа откъде, файла с криптираните пароли в Linux на един сървър, който раздаваше в моя роден град интернет. И за една нощ го декриптирах. Просто от криптираните пароли извадих думичките. Едната парола, ще се спомням, беше Париж. Много готина парола. Така, това в днешно време не може да се случи, защото Linux ползва BitCrypt, примерно, by default. Има и плъгабъл система. Така, каква е идеята на тия функции тежките? Те ползват много итерации и много памет. Защо много итерации? Защото няма процесорно време да ги извъртиш. Представете си, смятам хеш, добавям едно, числото едно и смятам пак хеш. Добавям две, смятам пак хеш. От резултата долепям три и смятам пак хеш. И така 2 милиона пъти. Какво ще получим? Ще получа едно число. Това число има ли начин да го получиш по-бързо, освен да повториш същото нещо? Ами, ако имаше начин, хората щяха да са известни, защото са намерили колизия в SHA-256 функцията, нали така? Ето ви един пример. И всъщност, ако го правите с много итерации, затруднявате. Сега, защо се ползва? Прави с много памет. Ами, за да няма те наречените хардуерни майнинг устройства ASIC. Нали сте чували за ASIC? Миньорите ползват ASIC хардуер. Така. Първо показвам как се смятах е HMAC, ами казваш по ето този ключ, с е това съобщение, с SHA-256 ми сметни, дай че смели ми всичкото това в куп и ми сметни хеш. И ето по ето този ключ, който е даден, с some message ще се получи ето това число. Няма да го пускам, защото не е интересно, това ще се получи. Така, по-интересното обаче е най-така масово използваната и най-надежната към днешно време. Една от най-надежните функции е наречения Escript. Колко от вас знаят за параметрите на Escript? Това, че ползвате Escript, не въправи автоматично сейф. Нали? Сено, това, че ползвате криптография, не въправи сейф. Ако паролите са ви по две букви,
Това не е сейф. Нали? Разбирате, че има параметри. Това, че ползваме криптирани пароли, не означава, че сайта ни е сейф. И така нататък. Така, S-крипт е описан в едно RFC и то е силна криптографска функция, устойчива на тъй наречените ASIC или хардуерни модули, които изпълняват криптографски функции, или Antminer, да го наречем. Той точно това прави. Или FPGA, не си спомням съкращенията, но това е желязо, което смята хеш. Така. И всъщност S-крипта му даваш парола и му даваш SOL. Тая SOL трябва да е рандом генерирана. Защо? Защото ако тая SOL е константа, то тогава всеки път Гошо, като го криптираш, ще получиш едно и също. Обаче при паролите в Linux не е така. Ако сложиш парола пешо и видиш как е криптиранаш, след това смениш паролата от пешо пак на пешо, ще видите, че резултатът ще се смени. Тоест, всеки път, когато криптираш една парола, получаваш различен изход, което директно маха те наречените dictionary атаки. Тоест не можеш да имаш речник, че е това дългото е пешо, е това дългото е Гоша, е това дългото е Париж, нали така? Това са те наречените речници. За да не се ползват, се прави това нещо. Тоест в база данни имате S-крипт на паролата, в тая криптирана парола има една SOL, има и тези NPR и поробните неща, директки и ден, това е колко байта искаш. Защо ти трябва това нещо? Ами защото ако правиш AS128, ти трябва 128 бита. Правиш AS256, трябва 256 бит. То може да произведе колкото си иска. Сега, тия параметри NRP е на итерации. Колко пъти повтаря там един алгоритъм за шифриране, да го наречем. Блок сайза зависи на колко големи блокове оперира. По-голямо число иска повече памет. И паралел фактора, това ако имаш многопроцесорна система, да я натвариш по-сериозно, това обикновено се ползва като едно, защото в крайна сметка те са умножаки. И всъщност, простата сметка казва, че при ето тези параметри, да кажем 1 милион итерации R8P1, това нещо, за да го изпълниш, ще трябва 1 гигабайт RAM. Ако нямаш 1 гигабайт RAM, тая функция не можеш да я сметнеш или ще я сметнеш толкова бавно, че днеска я пускаш, утре свършва. Нали? Не става. И сега, при интерактивен логин, т.е. паролата в Linux, SSH, нали, ти го питаш, абе това ли е паролата на юзернаков Linux, нали? SSH... тире у наков, тире п паролата. Той какво прави? Ползва нещо като горното. И знае, че на него му отнема 100 милисекунди на сървъра да провери дали тая парола е вярна. Значи, ако някой открадне файла с паролите, etc, shadow или там какъв беше, на времето беше, сигурно ми знаете повече. 100% ги знаете по-добре от мене, аз не съм линуджия. Ако някой го хване и отнеме 100 милисекунди, значи му трябва по 10 пароли на секунда. Ще я кракне друг път, нали, ако паролата е хубава. Така, ако има хубав хардуер, няма да е 10 на секунда, ще са 250 на секунда. Супер добър хардуер. И кош крак. Нищо. Така, когато говорим за encryption на хард диск, тук може да увеличим много параметрите. Това ти пука, че като си вкараш Windows и цъкнеш на драйв криптиран, ще отнеме 3 секунди да ти отключи драйва. Супер! На този реч ще открадни данните, ако ти открадни лаптопа, грубо казано, физически, не може да декриптира и да се насере. Не може. Защото ето за това се ползва S-крипт. Сега, защо трябва да се ползва повече RAM? Защото тия FPGA и ASIC страдат от недостиг на RAM. Много е скъпо да направиш ASIC с много RAM. И в момента, сигурно който се занимава с маймане, знае, че там надбягването е как ще направим алгоритъма да яде повече RAM и да депендва на RAM-а. Нали? И другите пък как да вкараме повече RAM в тия хардуерните устройства. И става в един момент тия хардуерните устройства стават толкова бързо, колкото една нормална видеокарта, която не те топи. Нали? Защото ти можеш и да сървъра и смяташ. Това е цялата история, мистерия около S-крипт. Сега как работи хардуер, но няма да го пишем. Ето ви го, install S-крипт. Това мисля, че иска някакви компилации под Windows, може да се затрудните, под Linux ще тръгне бързо, разбира се, и просто хешвате. Тук ползваме random salt, което означава, че ако е така си я генерирам рандом и не я запазя, това не може да се декриптира никога. Спазете я. Но по принцип, когато се ползва за автентикация S-крипта, генерираш salt. Слагаш я в едно поле в базата. С тая SOL по определени параметри криптираш и пазваш криптирането. Обикновено имат доларче, солта, доларче, хеш. И
и всичко, и всъщност излиза едно число. Може да сте го виждали. Ето го в случая хеша. Да не ви го пускам, това излиза отдолу. Това е цялата история около Escrypt-а. Сега Escrypt PBKDF2 или Bcrypt. Ами Escrypt е най-новото поколение, счита се за най-сигурното. Нали? Както SHA-3 се счита за по-сигурно от MD5. Иначе са еволюция на този вид алгоритм. Продължаваме напред с лоритите. Значи до тук разгледахме елиптични криви, цифров подпис, дерайване на кюби и така нататък, стигаме до лоритите. Какво е wallet? Ами представете си, че пускам един wallet. Пускам някаква глупост. В случая съм направил тоталната тъпотия да си запазя паролата, да не ми я иска за удобство, нали? Което значи, ако тук имам някакви пари, каквито между другото имам, само че са тестови, не тестови биткоин. А, да, това, тук попаднах на бъга, това забивам. Хоре, wallet съдържа в себе си всъщност ключ. Това е wallet. В нормалния свят се нарича смарт карта още, нарича се още Keystore, може да сте чували тая дума, има един стандарт PKCS12, Public Key, криптографи, Keystore, стандарт номер 12, последния да затвори вратата, за смарт карти е PKCS11, смарт карти са едни неща, които се плъкат в USB-то, те имат операционна система между другото, вътре има фърмуер, има криптопроцесор, той е криптопроцесор, математически е доказано, че не можеш да се насрежда да извадиш private key от него, освен ако нямаш квантов компютър и така нататък. Каква е идеята на wallet-ите? Wallet-ите обикновено държат много монети. Значи едно портмоне, нормално, нали, държи много монетки. Всяка монетка е защитена с private key. Това е обикновено желанието на един юзър да има много монетки. Тоест имаш един адрес, там имаш 10 пари, на някакъв друг адрес имаш 20 пари, на някакъв трети адрес имаш 30 пари. Примерно, нали? Всички тях искаш да ги контролираш централна парола, защото представяш да помниш 36 пароли, защото имаш 36 сметки, нали, в блокчейна. Неудобно. Затова wallet-ите пазят един master key, от който се дерайват другите private key-ове. Един или повече key-ове могат да се извлекат от този master key. Как? Взимаш master key-а, долепеш едно и хешираш. Грубо казвам. Взимаш master key-а, долепеш цифрата 2 и хешираш. И изкарваш друг private key. Нали? Обяснявам ви го опростено. Иначе се ползва HMAC. За кия деривация. От private key авариш public key, в public key авариш блокчейн адрес. И ако отворим един wallet, какъв wallet да ви отворя? Примерно Electrum wallet. Ще видите, че аз имам всъщност, не знам дали ще ми иска парола, ама я запомних. Аз имам много адреси, момент. Ето ги моите монетки. В този wallet имам ето този адрес, имам този адрес, и този адрес, но всички те са дерайвнати от един и същ коренен ключ. Това е тъй наречената иерархична концепция за wallet-и в блокчейн криптографията, която ще покажа след малко и ще... Не много надълбоко, но ще покажа. Няколко думи за транзакциите. Аз това ви го показах нагледно в Etherscan. Транзакцията, когато я подпишем с private key, който го варим от wallet-а, при wallet-а имаме на някакъв адрес и ни монетки. Пак казвам, wallet-а е съвкупност от монетки, защитени с key-ове, които моя wallet ги знае. Това представлява парите в една биткоин wallet. Когато подпишем транзакцията, пешо праща на дошът петля, получаваме sign transaction, което всъщност е данните на транзакцията плюс сигнатурата. Значи имаме данните, знаеме, имаме сигнатурата, от тези двете е възможно да извадим public key. Аз ви го показах на Python преди малко. Това е малко неочевидно. Значи не е така в други системи. От тия три числа VRS може да извадим public key. От public key може да извадим по ето тая система адреса и може да видим дали този адрес съответства на изпращача на транзакцията, което означава, че тя е истинска. Така. Обратно не можем. Тоест ето тази операция тук не става. Не може от адрес да извадим public key, няма лесен начин, освен с някакви сметки, които няма да са бързи, нереалистично да ги направим, нито пък това. Тези двете неща, особено от public key към private key, се счита, че на квантов компютър може да се правят бързо, ефективно и т.н., но с много кубити. Не знам дали знаете, към днешна дата са
продават стотина кубита, съвсем нормални. Intel, Qubit, Quantum, и то може гражданин да си ги купи. Ето, 49 кубита, отиваш и си го поръчваш и идва у вас. Има една уловка, че у вас трябва да караш една температура от минус 270 градуса в сървърното, което на повечето админи не им се отдава. Лесно. Но това нещо към днешна дата се продава. Значи, когато от 49 кубита стигнем до 1500, биткоин криптографията пада. Тъй като последния път си купиха беше 1024. Но той е само с тях. 1024, значи близо са до открадването на всички биткоини на света. Така че предполагам, че до 5-10 години ще направи пълна миграция към нов вид сигнатури, което означава, че копачите вместо базата да им е 160 гигабайта, ще им е 160 терабайта. Абе, повече ще, защото още нямаме по мен. Както и да е редно, това нещо се продава към днешна дата за граждани. Не е нужно да си военен и да имаш сертификат от КГБ, за да си окупиш това нещо. Но, пак ви казвам, има уловка, това нещо работи на хладно. На много хладно. Така, сайн транзакцията може да се верифайне по адрес. Това не е очевидно как става, но може. Аз ви го показах. От тук нататък стигаме до уолетите. Какво е уолетите? Те са всъщност два вида. Единият уолет държи просто само един единствен ключ. Само един ключ. Точка. Показвам ви пример. Тук е GIST. Той обикновено е бинарен файл, но понякога го записват в JSON файл. И тук пише всъщност, ето сега е момента, в който взехме толкова много информация, че почти сме на нивото да разберем какво пише тук. Какво пише тук? Тук пише, че в този wallet има private key за този адрес. Това е излишно, защото ако имаме private key, адреса може да го хванем. Някои криптографи смятат, че тази информация трябва да липсва, защото тя разкрива. Абе, един вид ти може да провериш на този адрес има ли пари, и ако няма да не кракнеш. Защото може си изгубиш времето. Да кракнеш private key, дет няма никой нищо там, нали? Така, ето това е криптираното. Това е моя private key, криптиран по някакъв алгоритъм. Това е султа на AES обаче, не на E-скрипта, а това е E-скрипта. 32 битов ключ изваждат, първите 16 бита ги ползват, не, 32 байта, извинявайте, първите 16 байта ги ползват за encryption, вторите 16 ги ползват за HMAC. Така, ето е султа на E-скрипта и това. Ако взема и заредя този wallet и кажа save as new file, тези неща всичките ще се изпроменят. Всичките salt ще изчезнат. Това е идеята. Да не мога да направя речник и да кажа, ако това е файла, паролата е Пешо. Ако това е файла, паролата е Гошо. Нали? Всеки път, когато криптираме едно и също нещо, излиза различен изход. Това е основен принцип в криптосистемите за пароли. А тоя Mac казва, ако имаш ключа и от него по паролата извариш ето това и сметнеш хашмак, ще излезе това. Тоест, ако аз въведа грешна парола и нямам хашмак, онова ще разкодира ключа и ще извади грешен ключ. Или с други думи, ако сте си криптирали един zip файл и в него има нещо, или един word файл, избъркате паролата, word-а ще тръгне и ще каже, абе, ей ти тия каракацили, това има вътре. Нали? За да не става това, да ви каже, пич, тая парола не е вярна, се ползва този Mac. Тоест, този Mac смила парче от вашия ключ, дирайднат от паролата, плюс оригиналния текст заедно, ги смила по някакъв начин, и слага чексума, да я наречем. Но чексума е dependent на паролата и dependent на съдържанието на ваше, на хеша на съдържанието, както е. Това иска да ви покажа. Сега, втория вид wallet са иерархичните. Те са много по-сложни. И тяхната идея е, че хората трудно помнят дълги неща. Обаче, ако ми ги смееш като думички, мога ги запомнят. Значи, това са те наречените мнемоник фрази. Много от вас сигурно са ползвали. Всеки, който има биткоин и е ходил на борсата, сигурно се изблъсква с такива неща. Това е идеята на тия думички. Тия думички носят ентропия. Тия думички са измеждуречник от 2048 думи, които са такива, че не може лесно да ги сбъркаш една с друга. Идеята е, че това нещо мога да продиктувам по телефона на някого. Нали? И той да си го запише. Тоест, изказваемо е с глас. Което не е така при някакъв private key, криптиран по друг начин. Това нещо е корена на вашия wallet. Тоест, това е тайната, която вашия wallet пази. Ако имате хардуер, той има една чушка на USB-то и пази вътре това нещо. Но това нещо не го пуска.
Значи принципа на хардуерните wallet е, че те правят подпис, а не ти дават ключа, за да си направиш подпис. Защото ако ти дадат ключа, за да си направиш подпис, някой, който ти е хакнал лаптопа, може да си го прати по мема. Нали? Разбирате, че случват се такива работи, например с кредитните карти. Познавам един, дед го е правил. Така, има един стандарт BIF32, който казва по какъв начин може от думички да стигнем до тъй наречения wallet key. Wallet key, между другото, тук има едно тъпо несъответствие на стандарта. Той е 512 битов, но ентропията, която думите носят, е 126 бита или нещо от сорта. Пълното пъти е. Не се спомням, тук имам калкулация. Но, как става дирайването на ключа? Ами, ти имаш тъй наречения derivation път. Много умно са го измислили. Значи има един стринг. Всеки стринг съответства на derived key по master key. Значи тръгваме от думичките, нали така? По тия думички, ако някой ви ги вземе и открадна ви всичките пари, нали, може да го направи. Така, имаме един derivation път. Той път се ползва при HMAC key derivation. И не знаете вече какво е HMAC. Хеш, който имаш парола, да наречем, т.е. ключ, плюс другия ключ, долепени заедно, изваждат трети ключ. Private key. Показвам го нагледно, защото е най-лесният начин да се види. Спомнете си ето този сайт. В този сайт ние може да генерираме 12 случайни думи. Ето това, ако си купите един Nano Ledger, примерно, един hardware-ен wallet, той генерира тези думи. Пъхате го в началото и той вика: уу, ползваш ма за пръв път, сега ще генерирам едно много тайно нещо, запиши го на едно лище и бързо изгори лището. Майтап е са, ако изгориш лището и ти изгори и волята, прямо го намокриш, да кажем, и го щупиш, чао. Значи, тъпото е, че тези неща не са криптирани. Което значи, че слагаш го на едно лище, слагаш го в чекмеджето у вас, някой минава, вика: това ми е познато, прави едно копие с фотоапарат, с телефона и го оставя на същото място. Някак, знаеш, че си ти го гепли. Тоест, тук има един проблем by design. Но всички така правят. В смисъл всички wallet-и така правят. Ето го. От това нещо излиза един seed. Как го правят? Ами смилат го. Ентропията, която това... Знаете ли какво е ентропия? Количеството случайност. Нали? Ако имаме едно зарче и го фърлим веднъж, получаваме ентропия 6. Има 6 варианта. Ако го свърлим 3 пъти подред, получаваме ентропия 36. Тоест шанса. Количеството случайност са 36 варианта. Количеството случайност при 12 думи са 2048 на 12 степен. Защото всяко вариантите за първа дума са 2048, за втора дума са 2048, проста комбинаторика. Етериум, тези валутките са номерирани. Етериума, например, е 44. Биткоина е, например, 0,5 ли беше? Нещо такова. Така, и ти като се направиш наков коин, слагаш 712, надяваш се никой друг да не го ползва, пък и да го ползва голяма работа. Не? И всъщност по тези неща се получават, в крайна сметка, тук е, дълго е за обяснение, но в крайна сметка се получава ето този private key, който между другото тук може си го сканираш за по-лесно, не знам защо. От него се получава public key, от него се получава ето този Ethereum адрес. И wallet-ите какво правят? Те казват, в този wallet имаме ето тези монетки. Нулева монетка, първа монетка, втора монетка, трета монетка и така нататък. И ако искаш да получиш пари на адрес, който е нов, какво правиш? Ми добавяш, знаеш, че си достигнал до 6, добавяш 7 и дирайваш нов ключ. От него вариш адреса и знаеш, че всъщност ти имаш безбройно много ключове, които са дирайвнати от един основен. Нали? Това е начина wallet-ите да имат много ключове. И ако бръкнете, ето тук, връщам в електрума, ето, аз имам 3 адреса, които са дерайвнати по различни. Ако вляза ето тук, ето ми ги. По ето това съм изварил този key. Само, че тук не са в HEX, а са в тъй наречения Base58 encoding с разни чек суми и т.н. Да не влизаме в детайли. Тук имам някакви пари. Това в биткоин е монетка. Тоест, както в вашия портфел имате монета от 2 лева, банкнота от 5 лева, банкнота от 3,50 няма, а в биткоин има. Те са банкноти, тъй наречените unspent transaction output, UTXO. При етериума не е така, при етериума върху един адрес можеш да добавиш. Тук не можеш да добавиш, тук можеш един адрес, той ти е с едно жетон, който го харчиш и получаваш рест, други жетони.
Долу-горе така работи. И познайте защо ви трябват много адреси. Защото всеки път, когато платиш, получаваш REST. Показвам. Отиваме на биткоин, примерно... биткоин... Какво им беше това, бе? Биткоин Explorer. Ще не ползвам биткоин, но да кажем на блокчейн инфо. Така. Отиваме и виждаме, ето, последния блок. В този последен блок има някакви транзакции. Къде са ми транзакции? Ето ги, сделки. Как се го превели? Това са транзакциите. Така. И вижте какво се получава. Един типичен пример. Ето този пич от нещо си хик 6 праща на някакви два други. Той изхарчва тая монета и тя отива ето тук. Иска да ви покажа транзакция с Resto някъде. Точно така, не е ясно. Значи, представете си следното нещо. Той човек взима три банкноти, които са в неговия портфел. Това са три монети. Взема една монетка от 5,90, една от 0,019, една от 2,99. Той има три монети. Тоест, портфела му е съвкупност от много адреси, на които има за всеко такова нещо има подпис, отделен подпис. И в крайна сметка ги праща на ето този. Това отива в лолета на Bypesh. Това е Bygosh. Bypesh го взима, я взима тая монетка и я похарчва. И той много често, ако ти имаш монета от 100 лева и трябва да платиш на някои 20, ти пращаш 20 и 80 ресто в нов адрес от твоя лолет. Сванах ти. Тоест, ако е тук имам 100 лева и искам да пратя 50 на някой, пращам 50 и рестото идва е тук. В новия адрес. И цялата тая логика Wallet си я прави. Това е при тъй наречения UTXO модел, който е един от моделите за Wallet и за транзакции в блокчейна. Bitcoin, Monero, Litecoin и така нататък ползват него. А Ethereum работи по-просто. Той казва, на този адрес има толкова. Ако ти пращат още, ако имаш 100 и ти пратят още 20, почваш да имаш 120. Това при Bitcoin не работи така. И затова Bitcoin Wallet се пише много по-трудно и по-сложно. Какво иска да ви покажа? Да. Key Derivation ви го показах. Значи, ако тук си въведете някакви думички, между другото не можеш тук така да ги оцелите, защото има чек сума в тях. Тоест, последните там 5-6 бита са чек сума. Изкарвате всъщност ето тези адреси. Тук не знам дали ще успея да си... Имаше някакъв начин да видя Show Coins Wallet Information. Еги правят кюовете. Това беше друго. Имаше Wallet Info. Master Public Key. Уха. Но това не е private key. Това е public key. Тоест от това не мога да хакнат wallet. Добре. Така, как се получават в началото тези иерархичните wallet-и? Ами по това BIP39 стандарт тия думички са смело. Между другото тия думички просто са... някакъв хеш им се прави. Което е странно. Иначе иска да ви покажа, че имаме ентропия. Значи, ако всички думи са 2048, а това е така, ето го, конкретния стандарт, който листва думите, това са думите, всички възможни, 2048 са, то тогава една дума е 11 бита. Защото толкова е логаритъм от 2048, значи 12 думите варят 128 бита ентропия. Тоест 128, от 12 думи има 128 варианта да направиш, да измислиш 12 думи. От 24 думи имаш 264 бита ентропия и оттам се вари 256 битов ки плюс. Тук има някаква чек сума. Хардуерните wallet-и работят с 24 думи, повечето софтуерни wallet-и работят с 12, не знам защо. Но потенциално стандарта може да работи и с повече, то е ясно. Така, това ви го показах и последното нещо, което имам за днес, да не въздържа много извън времето, само малко, е симетричното криптиране. Аз на времето, като бях малък, си мислех, че AES е функция, в която подаваш парола и текст и връща криптиран текст. Нали? Това не е така. AES е нещо много по-сложно. Това е, между другото, супер устойчив на квантови атаки алгоритъм. Никакви атаки не са го измислили. Казват, че максимума, който трябва да се направи, е да си удвоиш кюовете, т.е. да ползваш не 128 битов, а 256 битов и си квантум сейф.
няма смислени атаки върху IIS. Между другото, IIS е един от най-старите стандарти. Никой не го е хакнал. В смисъл, хешовете ги изпотрошиха, какво ли не изпотрошиха, IIS-а си стои като желязо. Та, общо взето, това е идеята си. Секретен, измисляш ключ, криптираш, той, който има същия ключ, декриптира. Той, който го няма, ами, sorry, май. Не може. Така, как разбираш дали ключа е верния? Ами, никак. Единият начин е да го знаеш, че е верния. Втория начин е чрез HMAC. Тоест, едно подписваш съобщението с този ключ и с малко криптография и вадиш едно число, което ако съвпадне, значи си декриптирал правилно. Другото нещо, какво е? Ами, криптираш файла и първата думичка пише пеш в началото, което е текстов файл. Като декриптираш, ако отпред излезе пеш, значи е вярно. Аз като правих първите си опити за криптография в 7 клас, като бях ученик при... И! Няма ви кай преди колко години, защото е май 30 от тогава. Та, така го направих. Просто гледах накрая да пише примерно Наков и щом пише Наков, значи е вярно. Някакъв мой си вид HMAC. Та, широко използвани алгоритми са IIS, Tufish, IDEA, тия се считат за по-добри. Имаше един алгоритъм MERCE4, който мисля, че го счупих. Не съм сигурен. Той беше от тая серия. Но какво прави IIS шифъра? Значи трябва да имате предвид, че тези симетричните шифри почти винаги са блокови. Което какво означава? Че съобщението, което кодираш, трябва да е кратно на 128 бита. Тоест, те как работят? Блоков шифър какво означава? Имаме съобщение и го разделяме на блокчета, които са еднакви. Взимаме е този първия блок, криптираме го и получаваме друг блок. Взимаме втория блок, криптираме го и получаваме блок и така работим на блокове. Така? Обаче последния блок, ако е 3 бита, нали, и го криптираш, тук може и да го разгадаеш и това не е хубаво. Нали? И затова те правят едно нещо, което се нарича падинг. Тоест, тук го допълват с още цифрички, за да може блока да се смети. Така, има алгоритми, при които от блоков шифър минаваш към стриминг шифър. Стриминг шифър означава, стримваш телевизията и тя реал-тайм взима мини байтове, криптира ги и ги мята отсреща. Оня... Виждали сте картите за телевизия? Познайте какво има в тях. 128 битов IIS. Правил. То не е правил. Ки. Това има в една карта за телевизия. По начин, по който не може лесно да се чете. Тоест, самата картина влиза в картата, нали? Тоест ключа не може да напусне картата. Основно правило при хардуерните лолети е, че ключа не напуска лолета при никакви обстоятелства. Ако почнеш да го разглобяваш, има една киселина, която се спуква и поебава всичко, както е на български казано. Така. Има няколко вида на операции на тези блокови шифри. Това важи и за IIS, и за IDEA, и за Blowfish, и за Tufish, и за всички тия цифри. Те наречените CBC, SB и CTR. Защо не трябва да ползваш някои, примерно EBC, има и там няколко варианта? Защото ти имаш блокове. И всъщност, ако нямаш някаква хитрост, ако този блок съдържа само буквите А, и той съдържа само буквите А, то ето тук криптираното и ето тук криптирането ще е еднакво. Съгласни ли сте? Ако го разделим на блокове и отделно. Така, защо те ползват блокове? Защото ти имаш един хардуер, дет разбира от IIS-128. Трябва да криптираш 100 гигабайта файл. Разцепваш го на блокове и ги пускаш паралелно. Прилича ли малко на видеокартата? Тя трябва да рендира една сцена от игра. Разделя екрана на 128 области и ги пуска на всяко ядро да рендира по едно парченце, съединява ги и ви прави картината. Това се случва всеки ден, когато рисувате по екрана, включително и в момента, нали, като рисувам с PowerPoint. Така работят видеокарти, те са паралелни машини. IIS е алгоритъм, който може много лесно да се, нали, прави паралелен. Затова той работи на блокове и тия блокове и номера, че ако криптираш един блок два пъти, получаваш едно и също нещо при един и същи ключ. И това е лошо. И те какво правят? Взима е този блок, след това взима второто и добавя едно. И криптира това нещо с едно. Взима третото и добавя две, тук добавя три и тук ако е АА, ще излезе различно нещо. Упростявам ви го малко, но това прави тъй наречения CBC Mode of Operation. И обръщам внимание, че не всички режими на работа на IIS са сейф. Или просто казано, при някои режими, при някои настройки на IIS се чупи като стойта гледа. Пример ви давам,
Преди време един мой приятел разкодираше GSM. Бяха уния мътни времена, в които отиваш в Англия, купуваш си GSM с договор, той не може се ползва в България, носиш го на чичката, чичката бърка в една програма, отключва ти го и имаш за $20 последен модел iPhone. Нещо, не знам. Да. Така, в уния времена. Той ползваше криптирани, той ползваше ZIP. Абе, ние руснаци пращаха хакове за това нещо, той трябваше да ги купува, обаче не искаше да ги купува. Той какво правеше? Декриптираше им криптографията. По много прост начин. Има zip файл. От този zip файл, той знае, че вътре има едно readme.txt, което е същото като предната версия. По криптирания файл плюс readme-то, което е вътре, по тези блокове, оня алгоритъм изваждаше private key, като той та гледа. Затова ви казвам, че това, че ползват руснаците AES, не означава, че им е сигурно по какъвто и да е начин. Значи сигурни са общо взето CBC, шифър блокчейнинг и CTR каунтър. Някои от операции, даже by default там в някои криптографски библиотеки, е грешният шифър, който ако знаеш поема, ако знаеш част от това, което е криптирано, едно парче от него, можеш да декриптираш определени блокове, като декриптираш определени блокове, почва да излизат някакви по-интересни неща и веришката се възстановява. Така че AES не е това, което си мисля повечето, както аз съм си мислял, че имаш парола, имаш ини байтове и излиза ини други байтове. Да, просто казано да, но има още 68 настройки вътре. Има падинг. За какво се ползва падинга? Ами за да може най-десният блок, който остава с по-малко от 128 бита, да го докараш за 128 бита. И пъкът се със 7 падва. И ти казва по такъв начин, какви неща да добавиш отзад, така че да може, като го разкриптираш, да си върнеш оригиналния текст. Това е най-често използвания, той даже и не се описва, защото се подразбира. Но общо взето, вижте как го падват. Имам някакви данни и просто слага 4-4-4, ако има 4 байта. И ти, като го декодираш, ако накрая последните 4 байта са четворки, значи това е падинг и го изтриваш. Сега има един border case там, когато е кратно 128, тогава слагаш нулички до края. Както да е. Скрипта вече го обсъждахме. Това е начинът от парола да стигнем до ключ. Защо? Защото AES-а работи с някакъв шифър за блока, блок 128 бита, 128 битов key и прави някакви шмекири. Най-просто е да направи хиксор. Нали знаете какво е хиксор? Но това е най-просто. Има и по-сложни шмекири. Фащаш, правиш една ротация, пермутация, разместваш битовите и правиш хиксора и го повтаряш ляпоти. Примерно. И това нещо става сейф. Така, хашмака за какво се ползва и това ви го разказа. Значи, взимаш началното съобщение, вариш хашмак по ключа и излежа от тая парола и го записваш. От това нещо те не могат да възстановят оригиналния текст, но знаеш, че ако ключа е верен, това ще съвпадне. И всъщност това има вътре. Показвам как може да правите AES Encryption in Python. Има едно PAS. Имайте предвид, че всички такива криптографски библиотеки в Python са ужасно бавни. Значи Python е на порядъци по-бавен от нормалното, защото е интерпретатор. Все още няма... Не, имаше там някаква за компилация. Не съм Python експерт, но на Python и client-side JavaScript, e-скрипта и тия неща са ужасно бавни. Но обзето какво правиш? Имаш текст, имаш парола и казваш по ето тая сол, която е SumSol. Не правете това. Това го генерирайте рандом, нали? Просто такъв екзампъл. Не трябва да е думичката SumSol. Между другото, някой ако инсталира WordPress, може би е видял, че във конфига има едно дълго нещо сол. Оттам има. Така. И правят AES и тук казвам Initial Vector. Това е солта на AES-а. Това отгоре е солта на Key Derivation алгоритъма, а това IV, Initial Vector, е солта на това, на... ако я няма, всеки път, когато кодирам думичката там с определен нещо, ще излезе едно и също. Като имам сол, нещата тотално се разбъркват. А солта, като е 128 байта, бита, нали, трудно можеш да си правиш. И там има едни рейнбол таблици и какви ли не криптоаналитични методи. В крайна сметка, тук казвам AES.counter от initial vector. И то, знаете ли какво прави? Взима този initial vector, който е random sort и я слага в първия блок. Взима вашия ключ, взима солта, взима текста и прави някакви шмекери. И изважда 128 бита. Така,
След това взима initial vector сута, взима вашия ключ и от това прави някакъв хеш нов, и от това или хеш мак, и ползва за следващия блок тотално различна сол. Идеята е, че за всеки блок сута се смени. И по този начин буквичките, като ги криптира 6 пъти, ще излязат 6 тотално различни неща. Нали така? Защото единия лесен криптоанализ, те са го ползвали още Алан Тюринг, там неговия екип, в енигмата са казали, всеки път, когато кажат атакувай, тук първия бит е 1. Всеки път, когато кажат не дей да атакуваш, тук седмия бит е 0. Опа, ако има такава закономерност, ти почваш да ги наместваш нещата, нали? При хубавите криптоалгоритми няма закономерност. Сменеш една буква, тотално различно. Нищо общо с първоначалото. Това е идеята. И сега, какво има в един Ethereum wallet? Показвам. Наживо, последното, което показвам, значи My Ether Wallet. Наскоро го хакнаха, между другото, с DNS Poisoning, не знам дали знаете. Чисто админска грешка. Не са ползвали DNSSEC и бяха отровили DNS сървъра. И DNS сървъра просто за този домейн даваше друго IP. И SSL сертификата, не знам дали го бяха хакнали. Но в крайна сметка отваряш некое неоригиналното. Както е, аз това не го ползвам за продакшн, ползвам го за демо. Нали? И сега кам на Premi Wallet, паролата ми е прямо парола 123, парола 123, тук няма ви позволи кратка парола, познайте що, защото мои са кратки. Нали? Казвам на Premi Wallet и той вика, изтегли си файла. Какво направи в този wallet? Ето, показвам ви го. Това нещо, това което се случи е, че тази парола, която аз, той генерира случайен key. Така, това нещо трябва да се сложи на JSON Viewer някакъв онлайн. Е, верно ли е, пич? Ето, къде да кажем. Плок. Да кажем, че това е малко по-разбираемо. Нали? Вижте какво направи. Значи, то генерира един мнемоник. И не 12, нали, часалца генерира за мен. И тези 12 часалца ги криптира ето. Може и нещо да ви излъжа. Или прави такива. Абе, има един key най-отдолу. Всъщност, тези не ползват иерархичен wallet, така че не говорим за 12. Те говорим за просто един key. Той key е криптиран тук. Моята парола, парола 123, парола 123, като мини през тая сол, 8192 пъти се завърти, се криптира, добави се нещо, пак се хешира, добави се нещо, пак се хешира и така, и така, и така, и така. И излиза един ключ. Той ключ е 32 байта, което означава 256 бита. За да се криптира, се ползват първите 128 бита, а вторите 128 бита се ползват за да се изчисли този мак. Защо? Ами за по-сигурно. Нали? Аз мога си дирайна, защо трябва да ползвам за мак, за мака да ползвам същия ключ, който за криптирането. Ако има някакъв проблем в алгоритъма и извадят единия ключ, другия няма мога. Нали? Варя се 256 бита от паролата и за 256 бита. За примерно 100 милисекунди. Е, тук N8192 е смешно малко, не го правете. Друг е въпросът, че ние в момента това го правим в нашия booking сайт. Alpha Lockchain, сигурно го знаете, ако тук се регистрирате. Това работи към днешна дата, това е booking платформата, която е блокчейн базирана, Alabala. Не е целта да ви правя реклама, целта е, че тук като се регистрираш, ще ти даде мнемоника и ще ти запази на сървъра яко криптиран wallet. Тоест на нашия сървър има wallet-и на всички клиенти. Нещо, което е ужасно опасно, защото ако някой хакни сървъра, ще извади тия wallet-и, нали така? Но те са толкова зловещо криптирани, че се счита, че не могат да се разкриптират. Което, нали, мое се окай, че и не е така. Но така, това иска да ви покажа и ето какво има в един My Ether Wallet. И когато това го декриптирате, е това всичкото, това е всъщност AES-а. AES-128CTR. Сега вече може някой да сфани. Аха, това е AES. Ключът, с който опера, е 128 битов. А шифър мода е CTR. Т.е. взима initial вектора, взима ето тази сол, взима ключа, който е derived, който е със същата дължина, криптира първия блок и излиза нещо, от това нещо прави някакви магии, получава следващата сол, взима този блок и го криптира и излиза още нещо и така нататък. Отделно смята хашмака и така. И всъщност този хашмак, като извадиш паролата, сега мога да отида в My Ether Wallet и да кажа
отвори wallet, примерно Saint Tethers, и казвам Keystore. Избирам файла. Избирам този файл, който създавах при току-що, нали? Така. И избирам грешна парола. И той вика, пич, тая парола е грешна. Как разбра? Ами, derive на Kia. Разкодира нещото и излязоха някакви каракацили, които не са верни. Сметна хашмака и видя, че не е той, който пише тук. Тоест, ето, той е мак. По тая парола, като derive-нем Kia и сметнем този хашмак върху съдържанието, не е верно. И то казва грешен ти Kia. Ако го няма този хашмак, ще ми декодира грешен private key, то декода работи, просто получаваш каракацили. Не е това, което си очаквал. Ако оцеля паролата, парола 123, парола 123, това се декриптира успешно и тук мога даже да си видя, сега не знам откъде, изваждаме адреса, private key го пази някъде в паметта на браузър. Нали, може да се извади. И всъщност това е. Шифър текст имаме вътре, това е криптирания private key. Имаме 128 битов AES с CTR мод, който е safe. Може се каже, имаме random initial vector, хубаво е да е рандома, да е рандом, а да не е предсказуем. Escript параметрите, всичките му истории сме ги обяснявали и MAC. И всъщност получаваме. Ето е имплементацията в Ethers.js библиотеката, отвратителна е, но за един ден може да разберете какво става. Значи тук казват дай ми парола, след това казват по initial вектора, вземи 16 начални байта, ако нямаме подаден initial вектор, еги параметрите на e-скрипта, познато ли е вече това нещо от някъде, NRP, алабала, тук пуска e-скрипта, когато e-скрипта е готов, извлича един key, първите 16 байта, а вторите 16 ги ползва за да изчисли MAC. След това прави разни изчисления, казва as.counter, demek ctr mod, по initial вектора, алабала, и накрая изплюва това нещо. Няма да ви го дешифрирам. Всъщност това беше посланието за днеска. Гледам, че гледате да гава. Коста, честно да ви кажа, на мен доста седмици, айде не съм месеци, от живота ми отне да стигна до нивото да разбирам какво говоря днеска, нали? Без да се считам за криптограф, в смисъл не сме показвали какво има вътре в source кода на e-скрипт, нали? Може да има други скрити неща, но посланието е гледайте какво правите. Това, че ползвате AES, не означава, че е сейф. Това, че ползвате e-скрипт, не означава, че е сейф. Това, че нещо е криптирано, не означава, че не може да се декриптира. Оттам стават хаковете. И от много други неща, от сорта на борсата пази private key-овете на всички свои клиенти в една база данни декриптирани. Или другия пример, клиента има парола за Gmail, взимаме хеша и се логваме в, примерно, в ABV. Що ползвали еднакъв шифър? Еми, какво прави? Как да, между другото, как да се защитим от това нещо? SOL, която е сервер SOL, в смисъл глобална SOL за сервера. Защото вижте сега, взимам криптиран хеш от Gmail и го плъквам вътре в ABV. И ще се логна със същата парола. Е, трябва имам достъп до сървъра на ABV за райт, за писане, което не е лесно. Но ако ми е приятел админа, и сега GDPR-а, да ви отворя още една страница, казва, че админа не трябва да е способен да разкриптира данните на клиента. Това е практически много трудно. Не е невъзможно, но е много трудно. Това значи, че админа на Gmail и да се насере не може да ви прочете почтата. Представете ли се за какво говоря? И да се щупи. Обаче Gmail-а трябва да работи. И всъщност какво правят? Криптират базата с някакъв ключ. Той ключ го знае само фронтенда на един key сервер, ама той ключ всъщност фронтенда го разбира, когато си уведеш паролата, защото се дирайва от нея. Сващате ли? А моята парола Google не я знае, което не е вярно. Знаете, мога ви я покажа в чист текст. Ако някой не вярва, отидете на passwords.google.com. Знаете ли го той сами? Не се бъзикам. И там са всички неща, които някога сте запазвали сейф пасуърд през браузъра. Ще ви иска тук паролата. Няма да ги ревю, неспокойно. Но saved passwords и тук някакви сайтове и тук мога натисна и ще излезе. Всъщност тая мога да ви я покажа. Е, тая паролата.
И после ми обяснете, че Google са GDPR compliant, пич. Къде отиваме? Сега ще ви кажа и за GDPR-а. Там е една вратичка. Там пише, че му е прави всичко, просто клиента трябва да е съгласен. Това правиш, отиваш в договора, пишеш съгласи се, иначе не може да станеш клиент. Съгласява се и продължаваш по старо. Това е най-лесният начин да имплементирате GDPR в... Да. Не е съвсем легално, но си общо взето компания. Така прави при Mobitel. Отиваш и сключваш договор за кабелна телевизия, ти можеш ли да не си съгласен с трета точка? Или банката? Не можеш, подписваш. И там пишеш, че твоите данни могат да продадат на Cambridge Analytica. Въпроси по темата, но се отклонихме. Всякакви неща на тема криптография, не съм супер експерт, но така почел съм. Ще има нов курс за блокчейн. Интересно ли е? От юни почва, ще е целодневен, но ще има и онлайн вариант, като ще бъде така две седмици в първата част, след това две седмици втората част, след това две седмици изпит върху първата част, още две седмици изпит върху втората. Тоест, се работиш човек, може да си го гледа на видео и си го изкара, както беше той януарския, сигурно се е разчул. Нямаме още страничка, но който му е интересно, ще бъде корав курс. Много корав. В смисъл, говорим за колко? 20 дни по 8 часа, 160 часа. Въпроси? Нямате. Някой разбра ли какво пише тук? Кажи. Лекциите, т.е. презентацията и видеото ще се пичат някакво? Записах видео, презентацията вече има, ето тук. Само, че съм го говорил накратко на английски, на афганистански, нали знаете, аз се хваля с това. Презентацията е едно към едно, ето. Т.е. вече има, ето къде. Ще ви се стори позната. Тая. Видеото ми ще го кача. Ще го кача тия дни. Може би ще го линкна на същото място. Да не правим 20 блок после, че отнея време. Още въпроси. Всички изглеждате много шашнати. Сякаш съм говорил на китайски. Аз си веки въпрос, той е може би малко потребен, ама аз като кажа да разбера всъщност, ама в самия практик и файл майса, за какво се използва? Защото аз колко На кое викаш AES? AES? Да. AES е алгоритъм, който криптира... За какво ви трябва, защото нали, аз по мнемоника или там по пасворда си дерайвам кия и сега за какво ми е AES? Разбрата. Значи този формат не е свързан с мнемониците. Аз може би малко възаблуди. Да. Това криптира 256 битов кия. Ето това, което виждаме на екрана. Просто симетрично криптира... Симетрично, да. Така, това нещо може да криптира и мнемоника. Тогава вместо да имаш 256 бита за криптиране, имаш думичките или думичките енкоднати като поредици от 11 бита. Нали, все там. Така, и тогава формата е малко по-различен. Той е... Добавят се... Няма стандарт. Между другото, няма... Всеки един wallet, Electrum, Jax и т.н. Примерно MetaMask криптират по различен начин мнемоника. Няма стандарт официален. Ето го на Ethers.js какво правят. Да, но той не ти казва как да го запишеш във вид на JSON. Значи има различни стандарти. Те са тъй наречените PKCS. Може да сте срещали, има едно ASN1 и разни подобни. Ето начинът, по който го записва. Хиксетър с чертичка мнемоник с сайфър текст. И по този начин те криптират мнемоника. Но този екзампъл не криптира мнемоника, криптира интеличен. Вау! Още въпроси. Шпим или бираме? Да са по-разпусните. Да. Аз какви съм си купил? И аз лично като вътрешен човек, нямам право да говоря всъщност. Инвестирал съм в блокчейн, защото съм част от този проект. В момента съм по 4, но си беше чист казар, признавам си.
И може да падне, може да... Не знам, хора, това е толкова спекула, че... Не бих дал на никой съвети риск. Това се управлява от борсата, от надеждите на хората това да поскъпне или от страховете на хората, че това тук е сега си това намат. Така работи тази система и няма нищо техническо под нея, така че предпочитам да не говоря за това. Може би ме интересува на къде отива блокчейна. Нали? Според мен ще узреят технологиите и ще стане по-използваем, защото няма решение за сторич, няма решение за... Тоест хубаво решение за база данни в блокчейна няма. Е, ние имаме 100 000 хотела и искаме да забичим коя стая свободна до вечера в Лас Вегас. Не можем. Няма къде. Generation блокчейните, който любим. Ами, аз вярвам, че още ще направят нещо смислено, защото, да, познавам някои хора, които бачкат там лично, и имат 2 милиарда кеш. Ако не ги откраднат, може би с... Те и с 2 милиона могат да направят нещо смислено, но... Това, което знам, че те са стъпили върху WebAssembly, което пък е хубаво и лошо, защото... Не знам някой дали е пипвал. C++ с доста условности. Значи аз съм разглеждал Neo, Tron и EOS. Карданото не съм го гледал. Колко са? Ами от по-големите. Аз гледам тия, които са над милиард капитализация, защото другите или нямат маркетинг, или нямат технология, или и двете. А, всъщност първите може да имат цял маркетинг. Не знам. Трудно да се каже, но аз очаквам промяна, т.е. Етериума след една година може вече да не е лидер в тази индустрия. Те си мислят, защото той няма алтернатива за скейлинга заради начина по който пази стейта. Всеки контракт има достъп до данните на всички останали в цялата история. Не е окей това. Ти не може ги разделиш на шардове. Както е, това май друга тема. Всъщност не, не пречи си говорим по теми, които... Общо за блокчейна, не само за тези. Нямате други въпроси? Бира! Айде!